ти ще извърши или в сряда, или в четвъртък следващата седмица, помнете ми думата. Добре, не, мисля, и аз не мисля. Чуем, тя разбрах какво трябва да прави. Айде, има бас. Благодарение на Силви си го представях и като Хари Потър, малко по-магично сега вече. Сега вече не. Само училище остава. Да, да, Хари Потър. И третия мой съответно, когато е възбуден, ги гледа по телевизията. Еми да, този най-много му личи, когато е възбуден, съжалявам. И третото вече беше това, дето я направо я убида, я върна на старта, нали, за теб играта приключва. Да. Да не си посмяла. Това беше много забавно беше това. Барабум, барабум! Не, представи ти нашия гост. Аз миналата година я представих. Барабум, барабум! Днес на гости ни е един гост, който е идвал миналата година три пъти. Че глупости повече. И тогава не е идвал. Защото ти ме изгони. Гледа как почваме. Добре, днес на гости ни е Диако Сара да обсъждаме новата седмица от Ергена. Защо? Защо щяхме да бъдем с Силви днеска? Да, аз съм много разочарована. Вървяхме 8 км до тук да гледам Силви. Първия епизод, който исках да гледам, първата участничка на живо от първата трибуна. Но обаче, за съжаление, тя не можа да дойде. Да, Силви като цяло не иска да коментира негативни неща, тя се фокусира върху положително. Тя между другото е страшно сладурче на живо, това ще ви кажа, мега позитивна. Е, за това много съжалявам, че не дойде. За всичко. Да, много съжалявам, че не дойде. Ами, така, не мисля, че е супер позитивна за всичко, но да. Това е моя опит от един час в BTV с нея. Беше да, един час е била позитивна. И супер позитивна към всичко. Но като цяло не иска да се занимава вече с Аргени. Да, да. Еми, да, аз нямаше да се интересувам от Аргена, ще се интересувам от нейния живот. Но не, няма... Ама ти щеш да гледаш отстрани. Да, ама аз бях решила да му пиша, да й задава някакви въпроси, да са ми любопитни. Щеш да гледаш отстрани. Щеше да е сир тука. Така че благодаря на Силви. Нищо, една шантава няма, другата подгласничката е тук. Другата шантавелка. Добре, да. Купила съм си бабини зъби да внимават аргенките, че ще им правя магия от вкъщи. Бабини зъби? Чакай, това не е ли за... Това не е ли за тестостерон бабини зъби? Не знам, в много магически рецепти. Да, за тестостерон много като знам аз. Това не говори добре за те. Така, но стига да дрънкахме глупости, ние няма да дрънкаш глупости. Да. Така ли? Ще дрънкаш само аргенски неща от сезон 3. Ех, глупости, скука, само аргенски неща от сезон 3. Точно така, давам ти правило, само това ще правиш. И сега започваме нашия обзор на тези две серии, които бяха малко странни. Първата на мен ми беше скучна, въпреки че те рекламираха, че извънредно положение в Ергената на нещо си. И аз чакам, и то минава един час, минава два часа, маги се вее там по лодката. И то нищо не се случва, викам, къде това извънредно положение? И нищо дяш. А чакайте, какво правиха, когато маги беше на среща? Аз помням срещата нейната. И играха на това с балоните в басейна. Което то дори не да, беше да, то много беше страшна скука това. Виктория Сударака ги скука. Няма да го обираме това скука, това скука. Да, давай си записките, защото аз не съм подготвена. Първият епизод беше много... нищо не се случи, докато вторият беше направен като филм за един човек. То, между другото, не знам дали сте забелязали, но тези образи, които са по-шантави, по-така колоритни, интересни, експресивни, винаги имат епизод за тях, когато си отиват. Или предния епизод, преди толкова да си отидат, или някъде около там. Винаги със ставка предварително за самия образ. Имаше ставка за Силвито, върнаха, ретроспекция направиха и после целият епизод всичко се въртеше около нея. Предния епизод също... Също и за Васка имаше някакви неща повече. Да, в предния епизод също подобаващо даваха като за Васка. Да, Васка два епизода. Васка е скучна, нали така? Два епизода я загряха преди да си отида, да я покажа малко синхрони, да се сетят публиката, че имам Васка вътре в предаване. И я изгониха съответно. Нищо не разбирате от Васка. Караме. Аз говоря, че Васка през цялото време беше невидима и накрая направиха невидимо изпращане. Това имам предвид. Подобаващо беше като за Васка изпращането. Нямах предвид нещо по-различно. Така, сряда.
Как добре. Започва сряда? Всъщност, да, ти нали ги имаш първа част. Започва Ергена с това, дето го прочитах вчера пред вас. Започва с Васка, проговаря, сигурно ще напуска. Абсолютно. Между другото, вие забелязахте ли, че Васка в този ден на синхрония питаха страшно много, ети, кой мислиш, че ще си тръгне, кой мислиш, че ще остане, ети, какво чувство имаш, ще останеш ли, ще си тръгнеш ли? Тя цял ден, когато си тръгваше или предния епизод, отговаряше на тия въпроси. Сигурна съм, че няма да съм аз. Сигурна съм, че може би ще е тая или она, или Силви, като прави предсказанията да не си тръгне сега, еди кой си. Да, Надя. Защото те го имаха това като базик такъв, че тя на Шермин или не знам, че кой там била гледала и те си тръгнали. Тогава не гледала на никой. Да. Ама ти тия синхрони, ти би трябвало да знаеш, те мисля, че на всяка церемония въпросът е, че те не ги пускат. Е, малко такова ми идва едно, като си бил вътре, ми идва едно такова подготвено. О, на тебе като зрител, на Васка не може. Защото те я питат, всеки път. Всеки ден. И просто сега го не е задължително да я питат всеки ден. Добре, повечето пъти я питат. Смисъл, не е един път да те питат, ти я се усетиш, абе. Тоест, тя някой как да се усети. Единственото, която можеш да се усети, беше Габриела. Като я накараха да дава видео на стрес. Тя може да се усети. Тя като нищо може да се усетила. Да. Аз като си ти дознаех, че ще си хода. Бях подготвена. И почва това нещо с всички очакват. Никой не очаква Маги да извикат на среща. Аз също не очаквах. И аз не очаквах толкова бързо да й върне срещата. Ами то, в крайна сметка, той като я покани първо тази среща, беше супер скучна, дето я откраднаха. Тази втората вече беше някакви нива отгоре на миналата. Е, чаква да, нива, кола на някаква лодка ходиха и се... Цял ден. Доста по-яко беше от разходката супер с вечерята. Мен супер не ми се тори. Даже мисля, че беше много късо, защото те някои кадри ги показаха по два пъти. Късо не цял ден. Това са... Мама, за да използват кадри по два пъти, това означава, че те няма достатъчно кадри. Та няма достатъчно кадри, значи не са снимали цял ден. Те са използвали кадри те по два пъти. Те са дроновите кадри по два пъти. Дроновите кадри. Такива от лодката. Ама това, да, не ми изглеждаше на мен. Тази среща въобще не ми изглеждаше толкова интересна на мен. Знам, че жените обичате яхти. Не бе, не яхтите, изглежаше... самите гледки, там където пътуваха с беше, лодката, беше избран, невероятно. Беше. Невероятно. И плуваха... Ема тя и тега се разхождаше в град, така че за град... Да, ама този беше по-специален. С какво? Да ти кажа, значи, Родос е много по-интересно от всеки от отделните острови около него. Родос е супер интересен град за разглеждане. Там има крепости, всякакви такива, докато тия съседни, те са просто такива китни сълца. Нали, приятни са, има хубава гледка, но за по-интересно, Родос е по-интересно. Със сигурност е по-скъп тази среща обаче. Е, заради лодката? Да. Заради лодката, да, най-вероятно. Точно това е, като крадяха срещите и Барбара, давай по тънката лесна разходка в грачето. Пуснаха ги по един магазин, не им даваха нищо да си купят. Идеята, без пари. А защо викнаха пак Маги? Защото как? това случвало ли се някой в предните сезони? Не, то само на ние и бяха откраднали среща. Да, съм единствената с откраднала среща. Да, обаче на тяло повтори. Два пъти да викне някой за толкова кратко време. Нищо, че първия път не се е случило. Според мен е надежда добро едни епизоди. Е, би трябвало. Отива и тя на среща. Би трябвало, ще е странно, ако при Маги има при надежда. Не, е, ама то, гледай сега, разликата в реакцията, примерно в първи сезон, какво се случи на мене, като ми откраднаха, аз казах, че това ми се струва абсурдно. Един мъж, ако иска да види една жена, той ще покани отново и не реагирах, докато Маги беше бясна, че беше открадната срещата. Беше супер посърнала, плачеше цял ден, оплака се супер много. Как да не го интересува? Ергена стана, даже има плюс това. Стана точно като... Да, не, плюс е. Затова Маги е повтара, защото Маги играе по правилата. Това много главен героя. Много главен герой, но другите, мен ме кефиш как всички мислят, че е някой от другия лагер. Основно мислиха, че ще е Надя или Йоана, защото ги вижда, че те са спечелили тази битка, която беше също сестрите. Даже даваха такива синхрони. Да, самата Надежда, да, как аз не вярвам да съм аз, защото и тя осъзнава, че като те викнат един път, но трудно скоро да те викнат пак. И изведнъж Маги и всички са Точно, да. Точно Надежда казва на синхрон, че мисля, че е Йоана или Надя.
Да, да, срещу, аз също мисля, че е някой от тях. Защото разкриха публично тайната. Те вече такива неща говорят. Да, да, да. То, супер много неща. То, супер са школовани, са обучени. И ги казват на зрителя. Очакват да се насрещат те, защото разобличили някоя. Не, защото Ергена иска просто да насреща с тях. Да, всички виждат вече, че е състезание, а не да. Любовна. Ей, те много пъти казват и Алека пък имат преди друг мъж. Моля? Какво? Много пъти казват, Алекс реши това, обаче имат преди друг мъж. Продукцията имат преди. Е, тук няма как да знаеш, защото не ги познаеш и не си ги питала. Тук можеш да говориш само от собствен опит. Така. Не знаеш, ти не ги познаваш. Новите не ги познавам. Няма ни. Абсолютно всичко, което кажеш, е спекулация. Този сезон е най-якият от всичките, защото аз за пръв път гледам без да знам копче информация. Не сте ли тя най-якият от всичките? Не ми най-ми е така. Най-далече се чувствам. Най-като зрителите. Най-го виждам ентертейминг и ми е най... Мен ми е най-як, защото има най-много различни герои. Мен презния ми беше по-интересен. Чаква по-интересно. Предния за мен е велик. За мен това е едно от най-добрите сезони за всички реалитета, които са излъчвани в България. Цялата история, начина по който изградиха историите и героите. Е, много историята беше до края, която направиха. Нищо. Малко повече кредит им даваш. От... За мен много ми харесваше предния сезон. Наистина много ми харесваше. Този, защото в предния имаше и тази, която е основата Лайса на Ергена с романтичната част, където наистина има две мацки, които някой от тях трябва да спечели. И те са много различни. А в момента има две маци, които всички ги коментираме дали са фейк. И те са много еднакви. Те са високи. Като външен профил са много еднакви. Аз сега пак мога да кажа, че за мен е маги все повече Елена, а пък Надежда ми е Валерия. Аз не ги виждам и двете. Като и за съжаление вчера прозрях едно нещо. Маги ми е Елена напълно. Надежда ми е по-различен персонаж. Аз не мога да ги вържа. Маги ми е много не Елена. Мисля, но като аз я виждам Надежда като фаворит и като победител и виждам в него някакъв зверски интерес, такъв по-различно. Ама Надежда, знаеш, че тя играе. Аз вчера малко я хванах, като говореше за PlayStation-ите и тия неща. Не говори като човек, който играе сядаш. Аз задобрявам на FIFA ли. Каза нещо много такава женска, рандъм реплика за някой, който не разбира нищо от игри. Това да го казах още точа, че го ползва нарочно. Е, това е жена, все пак, дето има някакъв мъж и то, доколкото си мисля аз заможен 10 години, тя е отракана. Доста отракана ми се струва Надежда, независимо, че подхода и са към мъжете този и невинния, нежния, лекия, сладкия, ненатоварващия, но пък е доста обиграна. Моята идея е, че тя също има някакви стратегии, явно е правила някаква подготовка да разбере, че той си цъка и не игри. Не, тя си му каза. Да, тя каза за мен излъга още само от начало. Обаче, не излъга, но нарочно го каза, за да го прави. Мислите си, че не играе игри? Аз мисля, че тя не играе игри и тя зачекна темата, знаеки, че той играе игри. И аз мисля изобщо, че не играе игри тя. Аз тогава мислях, че играе, обаче не, с това вчера с фифата... Тогава бях казал. Не, това си беше много подробно. Извинявай, ти колко игри си играва през живота? Сега ще кажа, аз имам брат, който е на 13 години, който играе също от 7 годишни. Спрете да се откладяте, ние спри да се откладяш от това. Нитроспит играех. Нитроспит. Добре, това е достатъчно. Играва доста нитроспит. Даже реклама не мога да направим, че това е нитро спит. Това е достатъчно много добре изобразява това, което казвам за Надежда. Браво, не? Да, Надежда и тя игра нитро спит. Не може покрай сина си наистина да играе жената. Цяла нощ. Нитро спит. До 7 сутринта. Да. Ами защо? Чакайте, не казвам аз нещо друго, стига с тия глупости. Смотри, аз прозрях две неща. Едното е, че в Ергена има една единствена роля, която няма смисъл да правиш нищо. Най-лесната роля. И тя е на абсолютния фаворит, в който тая година е Надежда. Миналата година е Валерия. Най-обаятелната за Ергена. Да, и това е жената, която Ергена наистина най-много си харесва още със старта. Тази жена буквално не трябва да прави нищо, единствената, която не трябва да прави нищо. И пак е на финал и най-вероятно ще спечели. А пък всички други,
като Елена, Маги, всички други трябва да работят много, за да стигнат до финала. Е, това си много в идеалистичното за любовта от пръв поглед. Ами, и Ергена много любовта промотират това нещо. Да. Пръв поглед любовта. Помислиш по този въпрос? Аз не мисля, че Надежда е фронтранера. За мен Магия все още е отпред. Защото тя работи. Аз казвам, ама, че... Ама тя започна отпред. Да, значи... не, аз говоря за роля, в която няма нужда да правиш нищо. Може да си пасивен и пак да спечелиш. Може Валерия. Пасивен в... Да. Абе, Валерия беше много непасивна. Между другото, ти мут ли си? Не. Тя беше постоянно в конфликти с кой ли не? Да върна на срещата на Маги на вечерята, когато тя вече като 15 годишна момиче почна да признава, че колко е влюбена и колко пеперуди, колко неща. Което тотално ми е фейк. Винаги срещна ли се с Ергена? Супер, това, за такава жена със сигурност няма как да й повярвам. Тя е на 37 години, изглежда феноменално, има интелект, класна е. Не мога да й повярвам на тия глупости, наистина. Аз си мислех, аз го казах и на епизод с Васка, че те вече са около 25-6-7 ден. Той беше... смисъл, те са вече много време вътре и отначало на гаранция това беше фейк, нали? Пълно да се покаже, фейк, да се избута напред, да е фаворитка. Да, ще кажеш, че почва лека-полека да е истина. Аз мисля, че тя ще започне, може и вече да е започнала да лапва фаворитката. И аз почвам да съм прав, че е Елена от миналата година. Не, да, е, то, това е ясно, че ще стане. Тя ги изпитва тия неща, ама се подава, но не ми... Защото по много време мина. Може лека-полека да почва. Като време. Ами още спокойна. Е, не, бе, много. Почва да се нерви, даже му каза, че ревнува. Ревнува, което беше натурално според мен, това, което му го каза. Не знам, въпросът ми беше, че по този такъв чист начин ги призна тия неща е толкова рязко и прямо от нищото, че го стъписа и той както му беше по-такъв един нежен. Той има три погледа, един му е по-нежен, когато изпитва емпатия към жените, другия му е по-такъв строг и третия му е съответно. Но когато е възбуден, ги гледа път. Еми да, този най-много му личи, когато е възбуден, съжалявам. Това кой е при тебя, при Мария, при тях ли му е този поглед? О, не само. Слушал му се и с Виктория да ви кажа този поглед. Те като го загря и с Виктория остана така. Аз не съм го заглеждал. Признавам си, не съм заглеждал на мъжете разгоения поглед. Тогава му охладня погледа и я гледаше по-такова едно стъписано. И беше, и на синхрон беше по-хладен с изказванията. Първата им синхроните на Ергена, аз ги приемам всичките за фейк. Всичките до един синхрони на Ергена са записвани отделно, за да си подсилят историята. Да, ама те пак го връщат и той пак има някакво чувство за тия неща, които го питат. Това няма много лойка, защото тя от първия ден е толкова хард. От първата им среща, от втората да кажем, тя влиза директно с бутонките. Ние нали с това увидяваме, че е фейк? Не, не, това беше много. Аз побихаме тръпки, бе, не ме побивал тръпки от Маги преди това. Тя винаги говори такова помпозно, да, и толкова летящо знам, вятърничево знам, че говори така. Но това беше брутално. Този път тя няколко пъти намекна, влюбена е, любовта, не знам си какво. Но побихаме тръпки отгоре додолу, наистина честно. Ви казвам. Да, да, това е ясно. Не, това е един милион пъти. Така че за мен като чувство това беше прекалено. Да, от предните пъти. Предните пъти по-после ме възприема, а сега не я възприех. За мен е от самото начало преувеличава до дупка. Още от старта. Не, прекалява вече. Чувам работа и не прекалява според мен. Каквато и да е целта. На мене по-скоро той ми дойде като се едно да я съжалява тогава след тази вечеря. Малко вече съжаление. Вече абсолютно всички вътре в къщата казват, че Маги преувеличава. Това също вече се вижда. Те мисля, че от начало се оправя. Те може и от начало да се оправя, а сега почнаха да го засилват по коментари, монтажно да им дадат. Те се и дразнат, което е нормално. Така, Маги го пита наистина ли си такъв. А да, това беше яко. Алек вика, аз съм отгледан от ръцете на кралица и съм научен да се отнасям жена като кралица. Да, това беше малко ти в живота ли си, Ергена? Да, но това бързо го изреагира той. Да. Това е мозъка, дали имаше кът в тази сцена, директно нямаше кът. Това не е единствената жена, на която той каза точно тези думи. Да, идеята е дали някой му е казал на ухото. Ако не е имало кът, значи не, е негово, те не могат толкова да отреагират. Негове. От неговия си ергенски живот, да. Real life. Аз не мисля, че е ужин.
Аз мисля, да, че той натурално това си му е... Според мен това той си каза на жените, да, извън ергена, да. Но той си го, не знам дали е игра, може и наистина си го вярва. Той такъв тип ми изглежда. Разбира се, за... Малко, да, може да обича да... Да, малко такъв е зависим към майка си. Искате ли да кажем какъв тип ми изглежда? На мен той ми не ми изглежда толкова, нали, както е, както трябва да е в ергена, но мен ми изглежда даже по-скоро човека с бирата на кристал, който е по IT, е доста ерудиран. Такъв ми изглежда. Някакъв по-урбан, по, да, градски, не толкова класи, той не е толкова джентълмен. Да, да. Той, аз, доколкото знам, е такъв. Да, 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 аз така си неща, не е много материално. По-арт, на, настроен. Ама те и другите го знаят вътре, то даже в вчерашната серия мисля, че беше на една от двете, където те казаха, нали, маги не си паса с него, тя е жена, която обича лукс и такива неща, докато да, той е от другия тип. Да, това го казаха. Те също го знаят това. Те, те ще направи проучването. Ама той вътре им го казва. То даже има таки сцени, той казва, че обича да ходи на палатки, на къмпинги, на такива неща. Мисля, че това някъде си го спомням вече от сценариите. Да. Добре, слушайте, докато маги там и ергена си шлят из яхтата, момичетата играят на играта с балоните, тук където вчера казах, връщах два пъти да видя дали наистина Вики печели. Трудно доказуемо е, защото според ние, кажи ние, Вики ли печели? Не бе, много добре си наредиха балоните и на другите момичета някакси почнаха да фърчат по басейна, докато на Вики бяха е така един след друг и тя... Цак, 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 с по един нокът и ги спука, без да ги бута много с тяло и да, тя и да си хвърля. Е, за 7 секунди да го направи, нормално да е бързо. Да, със сигурност ги спука бързо. По-бързо ми изглеждаш от Барбара. Тя беше също най-неагресивният играч вътре, тя беше също Кати. Да, и това. Да. И просто си подредиха, да, и много бързо стана това. Не, тази игра не е... Не, всъщност може и да е, ама това не е игри на лоз. Тук някакво да правим продуктите и сприска лигия на гласи играта. Това е за десетта ще го правим. Той пускаше хронометъра, ние спорихме за това. Не, не, много, има голям шанс, има наистина да се го направи, защото че е по-интересно да... Ма тя па направи голяма глупост с това, с тея. И вика, аз ще взема стратегическо решение на всичко и бам по тея, която не е конкуренция. Какво е стратегическото на това? Как тея да не е конкуренция? Тея не е потенциален победител. На Виктория е конкуренция. Те тук трябва малко така на нива да го гледаш, полева ли. Сега Виктория няма как да изпревари маги надежда по смъртно, каквото ще да става. Ама ти да запуши, мислиш ли, че Виктория го осъзнава? Не знам дали го осъзнава. Това е доста защото, не, в това решение. Не, защото има синхронна Виктория, която така, че ти е под нивото. Да, но... Ами следователно, ако правиш стратегия и ти мислиш, че тези двете са ти конкуренти, трябва тях да запушиш. Тя обърка думите. Да, обърка думите. Тя каза, тя трябваше да кажа, няма да правя стратегическо. Емоционално, не искам да ми се надува главата и затова няма да е те. Тя се захвали с стратегиите и тия неща. Да, няма, те на втората игра направиха грандиозна глупост. Там извадиха магия, вкараха надежда. Да, да. Не, слушайте ми the point. Ако the Виктория point запуши на тея устата, според мен Виктория има шанс да изпревари тея и да се тея да се тиде преди Виктория. Но ако запуши на магия устата, няма шанс да стане обратното. Разбирате ли? Смисъл, те трябва да по нива да се конкурират. Това е, ако ти виждаш и смяташ, че тея е на твоето ниво, което Виктория, ти гарантирам, че нито веднъж не е минало през такова. То нито една, в смисъл, то реалистичната себе представа е трудно нещо, но най-трудните. Така, тук, какво съм записал, аз магия е била сърдита на някой коктейл и му го била показала, където не е бил обръщал внимание. Тоест, от тук почва това с ревността, което последствие го пусна изцяло. Аз съм почвам да ревнувам ли, нещо подобно беше. Ама наистина те много и дават, когато някоя друга там, специално наблягат на маги, не знам ли е монтажно, защото там монтажно много лесно може да се направи просто да избереш кадри, ама мисля, че не е монтажно как тя се завърта с гръб и едно такова по-нацупено. Аз се забелязва, че винаги дават тези, дето клюкара, те дето се обръщат, дето гледат, съответно маги се една там до Валерия и до всичките клюкарки. Да, ама тя специално се завърта наобратно, да гърба и да е към пейката. Да не гледа. И акцентират да не гледа, да. Да, тя го правеше това вчера. Mm-hmm. Да, защото почва да ревнува. И почнаха да я нападат също така. Така, тук продължа... Че гледа обучат... и се наслаждава. Чак са. Така. Тук трябва да сме с открити карти, съм си го сложил от цитат на маги, което беше забавно. Какво? Бе не казала, тук трябва да сме с открити карти, нещо от синхроните и на лодката. Което малко, да, и тя да си вярва на това нещо.
И почват с базиците тук към тея, тя не си била загрява езика, не иска да показва как се загрява език, предполага нещо. Ти сигурно знаеш, нали си певица, как се загрява език. Защото тя си криеш устата, т.е. явно нещо. Да, някакви такива неща. Той с определени срички се загрява език, за да може езикът ти да прави определени пози вътре в устата ти. А тя не знам точно какво прави, за да си разгрее езика. Не знам. Може ла-ла-ла-ла да вика. Забава, че те трябва да си загрее езика, което е разбираемо, но забава, че го прави. Само да върна на игрите. Тук Силвия казала, държа до сърцето си снимка на най-добрата си приятелка Барбара. О, то... да, извай туалетна картина с хълб човек. Да, да, да. Това беше брутално. Не, тия неща, като знам, че някой е подсказал и не се сещат сами. И Людмила, като ходеше да търси някакви телинки, ще те влисни. Абе, много са такива. Да, не може всичко да се записва на тая продукция. Не се знае кой се е сетил. В моята продукция пък не беше така. На мен никой не ми е казал. Да, бе, не, дават да си изразяваш креативизма. Много ясно. Смисъл, не може да казваме сега всичко. Ама просто ме нелепо винаги. Не, това е за мен даже. Това си е от нея. Защото не виждам защо те... Защо биха работили на такова нещо? Това е някакъв много малък кадър, който не е в основна история и те да го стейджват. Може някой да се е надраскала и да се е накарали просто да покаже надрасканото. А то не беше надраскано, то беше някаква от тия, дето са с печати, някаква с деца, предполагам с Avengers, да, и това просто беше хук. Така ли аз? Добре го беше това, брат. Не си го спомням, спомням си образа надраскан с химикал. Не, почти съм сигурен, че беше такъв печат. Да. А може сам грешка, ако някой знае. Добре, да каже долу. Четвърката обсъжда Маги, хваща ли последния влак? Тя е на 37, а тук обсъждаха много дали Маги наистина бясно хваща последния влак. Според мен Маги по-скоро не хваща последния влак, ми си прави пиар. Мен целият това фалш ми е около пиарството, а не около любовта. Ама не съм сигурен. Наистина може да се влюби, точно като Елена. И... А що не и двете? Какво причи да и двете? Да, по принцип, според мен е като влизаш в ергена, ти влизаш и си знаеш какви позитиви би могъл да изкараш от това шоу, но пък аз примерно също като не знаех за какво става дума. Ама давай за Маги, стига за тебе. Любовта също, че може да се случи. Мислиш ли, че може? Мислиш, че може, да. С Виктор? Не, сега по принцип мислиш, че може. Не, според да мен, защото тя място. Се го е оставила като такова и като нищо може да е лапнала по него. Сега първоначалната цел, не и първоначалната цел може и да е за двете. Ма те много, много гадно го обсъждаха това, защото не е яко така, тя е вече толкова е стара, тук иска да се фаща за сламки и влиза да си търси в реалити шоу, не звучи яко това. Сега, не е яко да го кажеш по телевизия за който и да е. То не е яко, не по телевизия, ама по телевизия още по-лошо. По телевизия нищо не е яко да кажеш. Значи това вчера си говорихме с нея, клюкарските им сцени, всичките по принцип са супер нормални. Да, бе, просто, да, такива неща просто като ги покажеш по телевизия стават гадни. Да, защото това е, Саша го види. Иначе те жените и тези неща си говорят постоянно. Но стоп си удумва, да. Да. Това парки това не е яко. Не. Защото като го кажеш по телевизията, те има много жени, дето наистина са в някакво подобно положение. Не мога да разбера тези 20 годишни момичета, аз наистина не мога да ги разбера как може по този начин да се отнасят нали, с по-големите жени. Аз в моя сезон не съм се отнасял така с по-големите жени, даже си ми бяха приятелки. В този сезон специално отначало беше направено това разделение изкуствено и те просто го приеха. То е ясно, че и Маги не е мислила, че на 37 примерно години или така нататък няма да има деца или да е омъжена, смисъл. То пътя на всеки индивидуален и е малумно 20 годишно момиче, което те първаш и предстоят такива неща и да се сблъсква с този натиск на обществото и ти да го подкрепяш това Повече от тях ги чака същото, така че... Да, абсолютно. Тях ги чака абсолютно. Надя, така като я гледам, я чака абсолютно същото. Надя, тя на 37 така като я гледаш, не можеш да знаеш дали я чака същото. Ако та 37 е сама, тя ще бъде доста по-удумвана от Маги, защото тя сега няма, примерно, по-добра форма от Маги, пък ама ли на 40, нали? Да, така аз, че малко не трябва да са толкова злобни една към друга. Дупе, да ти кажа аз на тебе за формите. Надя има хубави черти. Коя на 37
37 просто ще... Просто са гадни тия коментари, наистина. Това е гадно, но не се знае коя на 37 ще сама и коя не. Може да е Надя, може да не е Надя. Надя може да има 300 деца. Но не сама, то тя може, може пак да е обвързана и отново някакви хора да... Надя. Аз и на 37 просто... да я вика, че е да, лелка и че аз... живота друга да... Друга беше гледната и е свършил точка. И някакви такива да, друга неща. Друга беше гледната точка. Повечето на 20 години, като стават на 37, ще са... В това положение, това исках само да кажа. И няма значение, коя аз не визирам точен човек, защото има някакви черти. Ми най-якият човек, дето само за любов мисли, може да е на 37 само. Това искам да кажа. И то така показва живота, че все повече са сами. Това е. Така ли? Това е статистика или има за това? Еми да, все статистика. Повече... То това е очевидно. При 30 години няма една двойка, където да са заедно. След 37 всички са... обвързани. Е, сега да, жената е на по 20 ста. И на 40 сега вече се разбежда. Сега всички са свободни. Е, това минус ли? Не, затова казвам, че те много гадно го говореха последен влак. Според мен на... Виж, тя ги дразни. На маги изобщо не минава през съкъл, че е последен влак. Дори да и минава, няма никакво значение. Това е гадно да се каже, защото не. Се обиждат много хора, които не са и вътре. А, но, така. Забрах. А самата магия, добре, аз ще го довърша. А самата магия, като е навънка и по събития, едва ли чувства постоянно, че е изтървала последен влак? Най-вероятно, не мисля, че го чувства. Да, и аз това казвам. Не мисля, да. Че го чувства. Така, че тук съм... много уверена, мадама. Да, тук съм доста далеч от истината, според мен. Сетих се, просто магия е един от тези, които са най-отпред и трябва да се атакува по някакъв начин. Абсолютно. Това е ясно. Добре, а всичко, тебе четвърката, не ти ли прилича все повече, че са издъвкали нашия надка с Елена и изобщо целият път на Елена? Аз отдавна съм го казвам. Не, да. Не знам дали са всичките. Виктория за мен има стратегия. Надя и Йоана са тотални Йоана, не съм сигурен, Елена. Дори да е нямала, те са и разказали. Да, другите. Да, тотална Елена са тези двете. Те даже си даваха и синхроните, те си казаха напълно, че те са тук, за да разобличават неправдата. Е, това беше в ония случай, когато атакуваха по... Ма не само това, е за всичко. А Мария си има друг вид стратегия, дето си тайме... тази съветската стратегия. Мария е друг случай, да. Мария е друг случай. Но те са ми и Елена. Си едно и то копия на Елена малко от Алиэкспрес. А Мария е страшна хиена. Тази жена... Тръгла ся за Мария. Давай, айде, почвам за Мария. Най-голямата хиена от всичките, защото тя отива. Мария е мой герой, ей. Внимай, всичко е по руската школа едно към едно с мъжа и после отива при момичета, а не, ние само си говорихме и никой не я приема нито за конкуренция, нито за нищо, а тя го изяжда, не, въобще никой не коментира, никой не коментира се мърда. Казва, казва, не, но такова свенливо, не, не. Да, свенливо беше, каза, аз не гълтам езици лещо от този сорт, което да беше смешно. Сте домлъвки. Ами, ща е, една жена, в принципа, така трябва. Един мъж не трябва отракана. Да разказва детайли от техните лични срещи, дори да си в предаване, което го гледат 1 000 000 човека. Така, виж какво имам аз тук. Четворката коментира как Маги се опитва се намърда в Шуши група. Да. Което аз също го видях, защото тя точно се деше в центъра вижда на диванчето. Вижда се вече, да. Вижда и се. От всякъде си беше като новия лидер на Шуши група, където два има епизода, да. Power Vacuum. Да. А това никой от Шушитата не го разбира, защото аз и Васка я питах специално и другите преди това мисля, че щяха по друг начин говорят за Маги. Никой от тях не го хваща това. Да. Обаче дали ще продължи за дълго, защото то май от правито следващата серия изглежда, че и те вече ще я резнат от Шуши група и той не остана Шуши група. Те останаха три шушита. Дали ще продължи дълго? Според мен Маги няма да е много комфортно да е лидер. Тя иска да е мъченик. Не съм много сигурен. Мисля, дори да е искала, ти вече като си 20 и нещо, и през цялото, през повечето време те кара да се чувстваш сама, то е гадно мъчишко, човешка основа ти става неприятно. Според мен Маги просто е самотна и са я опътили да ходи пред 20 годишни малки. Опътили. Тя сама си опътва. Що трябва да я опътят за такова нещо? То е... Да, до автоматично ще си стане. Да. Не бъдете толкова сигурни. Не, ти прекалено много кредит даваш на продуцентите. Много им даваш. Доста им даваш. Чак толкова не. Да, много им даваш. Е, опътват ги. Маги, чувстваш ли се несигурна? Я се опъти към тези там да се виждам. Ами що, аз като се чувствам... Добре, казвам веднага. Аз като се чувствах самотна, и ми казаха от време, що не ходиш да пробваш в облага, да видиш как е. Това не е ли...
Нормално. Опътване. Да. Нормално опътване. Аз наистина не мисля, че магии трябва да колко. Може би ти си имала нужда да опътат. Ай, така ще го кажем, защото не дей прехвърля твоя път на всички останали. Не прехвърлям нищо, просто спекулирам. Да. Казах, че нищо не знам от този сезон. По абсолютно никакъв начин не съм била там и не знам. Само, че аз друго исках да кажа и сега се разфокусирах. Просто магия ми седи неестествено сред тези жени. Чакай малко. Магия отива при тях ли? Вики, да, това после на коктейла се видя, но те още оттам четворката почина да го говори и Вики я нареждаше горе-долу с нашите аргументи, което беше, че не може жена, която е на такива години, от толкова рано да е... Това е абсолютен фош. Абсолютно се едно ним беше гледала нашите серии, или ние и бяхме гледали нейния синхрон, ние го бяхме изкопирали. Защото тя технически преди нас го е казвала, така че всъщност ние май трябва да сме копирачите. Тук имаше страха на маги, докато те си говориха, беше, че няма време. Което малко, особено в този контекст, който те говорят за последния влак и дават някак, каза, че няма време. Аз тук не разбрах. Да. Мисля, че тя говори, че няма време за деца и за такива неща, че трябва да се действа бързо и че реално те се хващат и ще трябва вече да мисля за семейство. Аз по друг начин го разбрах. Аз така го разбрах. Аз го разбрах, че нямат време вътре. Прекалено малко пъти се виждат и няма да имат време да си развият любовта. Значи някакви мои си филми съм си мислила, може би. Аз мисля, че магия най-вероятно има предвид нещо, каквото ти казваш, технически време. Да, само че ни го дават монтажно. Да, сложено в този контекст, защото да, четворка така говори за последния влак и после дават маги с такова изказване и то автоматично човек без да се замисли прави и свръзката. Не, това беше на тяхната среща. Да, обаче кадрите са... Да, те нали, превъртат среща и мене. И като ги съчетават тия две неща и ни внушават, че маги всъщност наистина е вътре за последния влак един вид. Да, и тя като му го каза... А той пък отклони в трета тема. Имам чувството. Кой? Алек, той нещо в трета тема и отговори там. Еми, той е на 27, тя е на 37. 37 годишния, като казва на 27 годишния, че няма време, няма как 27 годишния да го разбере. За Алек има време за всичко. О, да. Ето тук е тази реплика, която ти казваш. Да, наистина е по-хард. Ако се замислям, съм я записал цялата. Ето. Влюбена съм, ти си ми смисъл, ще придружа до края на света. Да. И тук съм си написал коментар. Това е страшно да го чуеш, брежена. Много е страшно. Много е страшно. Само в ергена мой биде, такава реплика. Mm-hmm. Това на живо човека ще ти хукне да тича като луд. Значи съм права. През цялото време. Аз от самото начало. Това е една идея по-хард от предните неща, които казваш с това ти си ми смисъла. То тялото ми реагира на тия неща, разбирате ли? Да, смисъл, допреди това не са ме побивали тръпки от нея. Ама тя маги знае тук, че това работи и не интересува Ерген дали се стресни или не. Елена миналата година. Елена миналата година, да. Майстрото. И там са ме побивали от време на време. Да. Тя директно казва, че е влюбена в него. Има пък и вариант тя вече да го чувства, защото той най-ново внимание обръща на нея. Да го чувства, че в реалния живот се едно са минали там 2-3 месеца връзка, макар че той за 3 месеца връзка пак си е страшно обръща. Не мисля, че той обръща най-ново внимание на нея. Бе, даже на нея напротив, според мен той не си е говорил много с нея. Аз почти нищо съществено не съм разбрала за нито за нея, нито от нея тя да го пита и нещо съществено за него да разбера. Той когато е с нея, говори само клишета, тя също само това прави. Това и нищо е така, но знаеш, че една среща не е тия 3 секунди да ти гледаш по телевизията. Сигурно те си говорят и други неща. Да. То няма как да е само това да си говори. Само при вас към съмнение, че си говорили. Там са мълчали. Не е вярно. Слушай сега. На реалити сцена са събрани единствените, които не са и никога няма се целуват с Ергена. Силви, Горджес и Милена. И тук на мен ми хрумва нещо ново, човек. Тук ми хрумва нова роля в Ергена, която Радо отдавна разработва. Роля слушател. Слушател е този, който винаги слуша как се си прекарали другите по срещата. Той никога няма среща. Никога няма целувка. Да, това беше Джия миналата година много дълго време. Пам също, тя се целуваше само с думи. От другата страна беше Пам. Обаче,
Пам миналата година, тя е типаш слушател и сега тези трите са типаш слушател, и Горджа също проби. Може да пробиш, ако спечелиш някоя гратиш на такава среща. Може, да. Пам беше пробила миналата година. Това е... Да, ама Пам, тя имаше и друг образ. Тя беше вкарана и за този скандал. Тя е по-сложна, да, но пак е и типаш слушател. Аз ще върнем в първи сезон, кой спечели тази среща, същата с паевете и с този азар. Людмила. Слушател, и това е единствената среща. Да, ама Людмила има среща, цилувка още в старта. Само това. Да. И после тази среща да, спечели, се стигна пета и оттам нататък. Люската не беше... Тя беше и разказвач, тя беше много роли. Не, Люси беше комеди, разказвач, кучката, много роли, само че с Сергена нямаше почти нищо, освен тази среща и тази целувка в началото. И това е добра приятелка, нали? Да, не е моя. Спална партньорка. Отделяхте едно лего и гръчка за Сил и Горджас. Същите. Така, Сил и там беше сладурка, не иска да играе игри, не е дошла да играе игри в това шоу. Да се целува. Иска да се целува. Това е много разбираемо. Мисля, че има Ергенка, която е влезла да играе игри в Ергена. Ние сега ще изкоментираме Силви по-подробно. Ма тя откъде знае Силви, че е взета за роля слушател. Е, тя не беше слушала там, не. Тя беше говорещата. Силви беше магиотницата. Не си ли го представяте? Това между другото е много готин сценарий. Задължително трябва да има една магиотница в имение пълно с жени. Това просто не върви. Е, би шло, те вярват на тия неща. Да, и то, добре се получи. Така. Маги се връща като вещица вълшебница. Аз съм написал, аз беше успешно, защото тя беше някакво сако там, нали, с него от сако. Да. И те, ама как се облякал, после някой се усетиха, бе, това не е от сако, това студено навънка. Да, ама това между другото и Неделчо същото. О, те се облекли като някакъв пенсионер. Да, аз така казах и тя, викам, това е негово от сако. На тия бюти кадрите, още от срещата на крадето. И аз му викам, това е не от сако. Вещица вълшебница беше много забавно. Много ми хареса. Не знам кой го издърси това. Сигурно Виктория, но беше много забавно. Започва коктейла на маги. Започва коктейла на маги, бъдещето и е някъде там. И някой казва, и сигурно се целува в момента. Е, тук много смешно ми стана. Наистина е така, човек. Сега не се сещам кой каза, и сигурно се целува в момента. Някой сорта на Барбара. Катето ли го каза? Да. И тя не. Катето, верно ли Катето го каза? Катето го каза. Поред мен Катето ревнува, значи, доста. Катето е ревнува сигурност, ама... Да, тя го каза, пресмях това. Тя го каза за маги. Катето според мен ревнува, това пак е спекулация, но ревнува истински как си трябва, защото когато един мъж нацелува още 15 жени освен тебе, ти започваш да изпитваш злоба към този мъж. Не е така, както в Ергена всичките продължава да му се мазнат, да го целуват. Тя маги ги беше поиздразваме, защото тя като се прибра, нейното обясняване, аз даже му записал, че маги е брутална. Наистина много щастлива и това е начинът, по който го показаха и тя се на тук е като Валерия, за съжаление. Тук е като Валерия, за съжаление. Направо беше, аз си представям, ако съм от другите, колко щеш да ме издразни това. Да. Наистина. Нищо не прикри и всичко засили. Колкото можеш да засили. Да, и все едно едва ли не им каза, момичета, вие може да се отказвате, мачът е игран. Все едно това им каза. И сега като каза пак на вечеринката, той е там. И Катето я застреля с и най-вероятно в момента се целува с някой, защото е така. И то беше така. Той се целуваше с една от трите. Там не се сещам коя тея бе. Да, Катето може наистина да го харесва, защото наистина ми изглежда... Катето най-вероятно го харесва, но и тя като другите знае какъв е цирка. И че трябва да се целуват там. Тук имаш интересно реалити. Магия бяха събрали с Надежда, Кати и Тея, който ми беше някакъв много рандъм... Състав. Ами аз Кати вече я виждам като протеже на маги. Тя доста често сиди до нея в последните два епизода. Да. Тя маги харесва Кати. Да. Християна тук разправяш как Кати им била шпионин. И мисля, че те така си я виждат едните. Шушитата я виждат по-скоро, че тя е моста към тях. Маги я вижда като една от малките, които могат да си каже нещо. Защото тя Кати тя да много добречка. Да, каквото и кажеш, тя ще си слуша. Да слуша. А самата най-добра приятелка на Кати е очевидно Валерия. Това много се вижда. Ще ми се повече да покажат от Катето и се чуда защо избраха най-така пасивния и свит образ да бъде първа среща. Защото е красиво. Е добричка и вкарва един позитивен вайб на това предаване, което те знаят, че следващите няколко седмици ще бъдат шуми и фойерверки. Дай да почнем поне малко с нещо романтично, че няма да го има един месец напред. Тя беше подходяща за първа среща. Няма смисъл, мен не ме издразни.
Mm-hmm. Да, ама пък ако я бяха пуснали по-натам, може би повече щеше да говори и повече щяхме да видим от нея. Може да има още една среща. Надявам се. Да. Да има още една среща. Не, тя викната на голяма среща. Съмняваме да викам втори път на голяма среща. Трябва да спечели някой от игрите. Ага. Мисля, че все още нещо малко ще има за качество. Трябва да почне да ги редува вече. А, това вече трябва да съм много-много навътре в това, за да ги редува. Според нещо типа на топ 6. Има време още за редуването, да. Не много. Те в момента са не много, те го праскат първата повторена, като има главни още героини, които се предполагат, че трябва да отидат на среща с него, но не са отишли още. И повтарят някой, за Валерия, да стане тежка интрига. Вътре. Валерия, милата година, колко срещи имаш? Такива големи срещи. Големи, да. Повече? Повече от една? Повече от една. Мисля, че Айлин имаше две. И Айлин имаше две. И Елена. Валерия има две. А Елена? А с Елена, като изключим тия и... последните накрая, дето, защото те са нали, финалистки срещи. Да, аз се сещам бестях. Една за Елена, дето пулаха там до някакъв остров. Елена има една, дето пулаше, Валерия има две. Да. И повтаря. Елин има две. Победителката повтаря. Елин не може сета да има две. А Елин съм почти сигурен, че имаше две. Елин... Тя имаше една от първите Елини, последствие я бяха воли някакво такова псевдогмуркане смотано. Да. А Валерия беше началото на яхтите и после имаше в някакъв град пак бяха с някакви крепости. Mm-hmm. Да. Нещо добре, значи наистина повтаря победителката я повтаря. Така, тук почват по усилие. Александра също. Александра има две, да, помня там. Първи сезон точно да. Така го направиха най-явно беше, че не бяха отишли още някои момичета, които се предполагаха, че ще трябва да отидат и изпраскаха Александра да. Втора среща. Добре, аз съм до коктейла, тук нататък са твоите реплики, там не съм записал, там заспах. Ами, те тук са, даже моето е преди коктейла, защото тук имаше много по-силови, които имаше някои даже забавни такива. Също шарлатанка, която прави магийки, някакви такива на Барбара, тя Барбара само някакви такива ги измисля. Ама това е за средата, нали? Да бе, за първата серия още за първи епизод, добре. Там имаше по-силови, нищо, че тя не беше главен герой. Във второ такова прави някакви шано работи, магийки, шарлата. Подготвяха ли за следващия епизод, mm-hmm. за четвъртък? И тук подготвяха и тея за знаците, която почна да дърдори с знаци. Като uh-huh. изобърдиха такова, се опитваш, почина да се обяснява там на някой. Добре се справя. Да, много яко, тея ми е много too hot to handle. Това беше много Viper красиво начина, по който тея го викна на среща, беше много яко, с въжето. И синхроните тия с... ципа и така, uh-huh. и тия физиономи, които прави uh-huh. са много такива кокетни и сладка изглежда. Първото, което беше, Барби го грабна първа с стария трик на маги с чашата. Получи се, взе го и го грабна единствено, за да наклевети Вики. Да, тя само за това. Да, тя гледа на плажа, нали, много контузна беше, па днеска спечели играта. Тя обаче не беше за да я наклевети, а само за да се оправдае себе си, защото усещаше, че ще изкарват побойника. Този Ерген е пълна извъртения, се носа в някакво училище, в някакъв пансион. Всякакви различни типажи, ама супер са шантави всичките. Няма някаква дето да ти е номер едно. Както в миналите сезони. И ходят и се изказват на учителя и той уж взема решение. Много ми е странно той това, защото първите уж, два Ергена... Взима да, той ги взима решенията и си преценява. А пък, примерно, при нас ни бяха казали, че не е готино да стига споделяме на Виктор. Стига при вас. Аз връщам, чакай сега. Чакай сега, да се защита. Защото вие не сте правили подробен обзор на първи сезон. Няма да правим сега. Сезон. И затова вие, понеже давате референции да. Са втори, аз връщам още едно назад. Ти връщаш, защото хората не го помнят това. Да. Това е идеята. Втория още пресен. Не го помнят, ама слушайте, сега ще кажа нещо интересно. На нас ни казаха на Виктор да не му ги портим тия неща и че той не ги хареса и че няма да взима никакво отношение. Еми, идеята е, че са еволюирали нещата от тогава и те са видяли много и са си сменили начините на работа на много линии. Различните ергени по различен начин жените ще ходят. Смисъл, различни неща ще се случват не. Пред мен. Не, се изказват от тук нататък се повече и се мислиш повече. Мислиш ли винаги? Да. На всеки ерген? Да, и просто когато преценява ергена, ще ги скастря, че не трябва да таковато. Добре, на коктейла да обсъдим Вики, която се прецака с Тея. Това да обсъдим, защото бяхме точно до него. Вики не стече и затвори устата, ми отиде и да й прекъсне срещата. И че на всичкото отгоре се мисли за права.
Ти тук много ми скипна напред, има много срещи и неща преди това. А, не, първо Надежда я подава как се дразни на Барби и почва да имитира, да я прави физиономики, което много и разчупва образа на перфектния герой. Тя правеше на Барби такова, почна да ревнува. После имаше Барби директно предаде Ергена на Валерия, докато Криси чакаше. Те момичетата бяха направили схема. Малките от чуши груп да не допускат, в смисъл само те да го грабат. Четворката, да. Той аз притесняваш от Валерия, тя Валерия почна да и ни разказа още една супер тъжна и гадна история, което това момиче направо е бати гадното. Добре, да, на мене ми стана много гадно и аз... 20 години само... Казах му на Неделчо тогава, че според мен това момиче просто от живота си, той е такъв и тя няма какво друго да сподели на някакъв мъж. Мисъл, на нея живота е това и тя споделя живота си. Защото много хора предполагаме обвиняват, че тя седи и се жалва и че се... жертва, ма пък тя доста носи такова едно спокойствие и по много сладък начин ги поднася тия неща, много странно. Я си дръпни микрофона надолу, че сега виждам, че ти е половината лице. Да, и според мен е просто на нея това и идва естествено и тя като ходи и се запознава с някакви хора, излиза по срещи, тя си ги разказва също тия истории на други мъже. Та, сега, това си е живот. Сигурно. И е много тъжно беше, аз заревна пак. Да, тъжно беше. Те отначало показах само част от него, което мен даже тук съм го написал с очудващо човече. Спестиха ни тъжна история на вал с мъже. Пуснаха Надежда как ще я да я прекъсва. Тя искаше веднага да стане да прекъсва. Тя тогава много се беше наежила да го взима. Но после ни върнаха на пейката такова. Добре, че не тръгна да прекъсва там. Чакай. Каква Надежда там? Надежда искаше още... Надя. А преди това борбата беше с тази Горджос. Да, с Горджос беше, обаче тя и седна. Надя стана да прекъсва много бързо. Само че... Да, Валерия много грубо я там скасти Надя. Еми, за специално и Надя да идва. Пак да. Поне малко чакай да ни показаха поне част от историята. Тя искаше буквално да стане след нея и да отиде да такова. Та поне ако изчака, то историята е ужасно гадна. Това за женското насилие, което този сезон е малко тема. Май това са си го вкарали като така обществена тема, която да вкарат. То всеки сезон вкарват по някаква да, тук е такава това. Тема. Еми то, като при положение, че става малко потъпкващо за жените, лично мое мнение, пак е редно по някакъв начин да изчистиш някакви грехове и да даваш някакви поне теми, които са обществени и трябва да има развитие на тях и да показваш някакви хора, че независимо външния вид им може да имат страшна стойност и да са много, много приятни. Визирам Милена, примерно. Това беше много тело и много гадно завърши. Това не знам, що беше леко монтажно направено това с нейните отговори. Когато нали, той обяснява, че там не си пуснала жалба, тя не е. После нали, знаеш, че някоя друга може да такова и затова не съжалявам. И тия кадри бяха сложени с кътове и бяха са ни такива малко странни кътове, защото преди нейния отговор имаше малко въздух. Което нали, може и да го има, но ми изгледаше странно като монтаж. Та, не знам какво точно. Най-вероятно нещо такова е казал, защото после се усети и отиде да си поуправи историята. Не знам дали някой каза от другите момичета, че абе, нали, не може да не застанеш против женското насилие. Да, това очевидно, че трябва да го кажеш, че си против. Надявам се наистина от нея да си е дошло и да осъзнава, че трябва, ако нещо такова ти се случва, да не го приемаш като твоя вина, защото си му говорила навъпреки, че, защото бил пиян, защото бил изнервен, каквото и да е. И не било по бои, нали? Защото той можел да убие, разбираш. Той само е направил сътресение, синьо око и още нещо беше. Не било по бой. Така една спекулация от моя страна. Ако е така обаче. Според мен към Валерия имат страшно специално отношение. Дори мисля, че изкочи един подкаст на Ани Владимирова с нея. Демек Ани Владимирова преценила, че този образ е много интересен на нещата, през които е преминала и начина, по който тя се държи по ден днешен силна. Тя и там говори за това.
на тази история. И показват много нейни поведенчески проблеми с агресия и някакви неща, които тя примерно възприема за нормални, не се притеснява дори пред камера или ги направи, примерно както това с Надя, с парцала, как обърса Надя и така нататък. Тя не съжаляваше за тия неща много и това си е проблем от списал, това си поведенчески проблем, който се вижда, особено като знаеш, на това дете, детството му е било трудно и тя си е закърмена с някаква агресия, която смята за нормална. И е много интересен. Много интересна тя като персонаж и нямам търпение да ви дойда на гости. Аз ще дам още една насока в този случай, казвам с Валерия. Предполагам, че има шанс, ако е така, значи ако е така, много зле. Това, което казва Алек, трябва да се прави. Винаги трябва да се наказват тези мъже, дето си бият жените. Подозирам обаче, че може да не е точно така и може Валерия още да го обича този бивша. И там нещата са случили по друг агресивен начин, без да искат. Чакай малко само. Да. Много ми е странно, че тя много го оправдаваше. Много го оправдаваше. Валерия такава, дето тя е 20 годишна, тя е младичка. Валерия така, ако то наистина е бил и е тормозил, то много сигурно ще го мрази до дупка. Тя не само, че не го мрази, ми му оправдаваш всичките постъпки и има шанс да е станало малко по-различно от това. Алек обаче натиска и нали филмово трябва да е. Така и тя после даже се извини. Според мен е друг е проблем. Според мен бой си е имало, че за да имаш мозъчно сътресение, то не става и значи така. Може да е страх от този човек. Да ти сини окото, така ли става, бе, Неделчо? Ма чакай, бе. Така. Според мен тя просто имала някаква вина. Може нещо да направила, може нещо му изневерила, може нещо да направила. Аз не знам дали е имала сини око, знам, че има сътресение. Сътресение се случва много неща. Тя нещо лошо да е направила и да е отнесла този бой, затова да... Няма какво лошо да направи, за да се случи първо. Това с оправданието е нещо често срещано между при жени, които получават такива неща. Второто спекулация, че може да е страх от него все още. Да, поради много причини те наистина почват да вярват на това, че те са виновни. Това им е внушено от въпросните насилници. Те наистина вярват, че те са... Аз мисля, че наистина така е станало, защото в този подкаст на Ади Владимир, аз го гледах. Той е сниман преди... Гледах го, да. Даже преди някои седмици го гледах. Той е сниман преди тя да влезе в Ергена, след като е избрана. В тази дупка. Нищо, че сега се пуска. Там тя разказва тази история. По същия начин. Как? Всичките детайли са същите. Същите ако са. Ти лъжиш в една така история, преувеличаваш нещо, ще объркаш нещо. Точно така. Но детайлите са абсолютно същите. Да. Доколкото аз го помня. Така че това така е станало. Ама тя никога не казва точно как е по боя в банята. Тя каза, че няма спомен. Да, тя каза, че няма спомен. Значи може ударил главата в плочките и няма спомен от тогава. Какво толкова? Не можеш да си го визуализираш ли? Да, горкото момиче, човек направо. Много ми е тъжно за нея. Да, и на следващото. Да, но да не е това вариант, че е страх от този човек, защото той също е гаден вариант. Както магия има така случка в преди 20 години. Колко време е трябвало да се отскубни. Защото той там атакува и семейството, и с някакви неща. Ако маги тогава се е викали в ефир, какво мислите, че е казвала? Казвала е точно такива неща, като Валерия. Това се опитвам да кажа, че може и този вариант да е. Така... Ама ако те е толкова страх, как ще отвориш устата? Смисъл... Е по този начин. Не знам, мен ако ме страх, понеже мене ме е било страх, има различни неща, хора. Научат за мене, които си ги паза лични. Ти си мислиш по този начин, има различни хора. Горджус като е страх, скача на Силви. В смисъл различни хора има. Да. Други като е страх от Силви, не и се бъркат на Силви, защото може да направи магия. Просто ако е страх, за мене хората мълчат. Е, тя е 20 годишна. Някои мълчат, да. Някои са така, да. Хората са различни. Добре, сега че ме е тук тази забавната реплика с там е моето бъдеще и сигурно се целува в момента. Тук беше закопаване от сега, аз разсмях. Еми да, то беше такъв много хард свич беше. Спокойно, там е бъдещето, ама се целува в момента. Да, от едната страна имаме ужасно гадна и сериозна история. Изведнъж минава нещо много комедийно и прави прехода към следващата част, защото тази церемония продължи с комедиите неща на Тея. Следващата е Киара, Силови не иска да му се бутат, отива Киара. Тук съм го записал, защото очаква да ми дадат нещо от Киара. Ядец. Тогава свичнаха на жените. Аз Киара, какво си говориш? Не знам какво прави. Аз помня синхрон за Киара.
един ергена и той каза, аз такива жени не харесвам и тя седи вече сума ти време след това. Е, не може смогне да ги гони. Да. Какво да прави? Трябва по една да гони. Киара си е секси мацуранка, така че разбирам аз защо му е приятно да около него. Да, за публиката е там. Така, тук Вал осъзнава, че е в грешка и че трябва да се върне да му го каже. Да. Дано наистина го осъзнава, да не беше просто да трупаш точки, защото е лошо за твоето състезание, да не си в грешка. Аз Вал я оправдавам за всичко от сега, ви казвам, защото е 20 годишна, най-малката е, и между другото е расла без баща и сега е без майка, много труден живот. Вал я оправдавам за всичките, цялата несигурност, дето ги прави нещата. Така, и от тия Тея, която си го издърпа като един мим. Тея, и се разгръща от всякъде. Това е най-уверената Тея, която аз съм виждал за вече колко 10-12 серии. Направо си беше стихията. Тея, като не говори, много по-уверена. И брутална. И Ергена много му харесва. А тя много неща. Танцорка не пише в това. Пише диджей, актриса. И май танцорка. Може и танцорка, да. Танцор, актриса и диджей пише. Да. И уч... да. Всеки сезон има по една такава, де са изброили 100 професии. Да, това е нарочно, за да ти заселят комедийния образ. Да. Тея страшна беше това. Много яко е, що едно, че продължи много време. Вече Ергена изобщо не се дърпаше, което малко, нали, разваля джентълменския имидж, защото един джентълмен не би трябвало да се радва на лапденсове и такива неща. Не, чисто лапденс, но... Наполовина. Тея, и тогава се включва Вики, която горе ви е рицар на бял кон, ще спасява Ергена. Вики тръгва да спасява Ергена. А всички жушта са накучвали да гледат Тея там и да се забавляват. Да. Те се радваха и на резила на Вики. Да. Кризи преди това им дублира, която явно вижда най-добре, най-далече, и тя превежда какво се случва. О, тя върху него, и те всичките по-добре. Бе, дай да гледаме, това си е топ шоу. И аз бих отишъл да гледам, признавам си, това е много забавно нещо, което да гледаш на живо. Да. Вики отива и се получава грам, тъй аз я изпъди без да говори. Чао-чао. И Вики много се засегна тогава. И тя се засега на Тея. Нали, защото нормално е Тея, а че самия реген, всъщност, който тя трябваше да спаси, му харесва. И как може на един мъж да му хареса да му танцува с кута? Да. Как може? И виж, той не изгони секси блондинката, която му танцува с кута, за да вземе Виктория, и тя се разсърди. Ето, това пак ти казвам като казус. Не е ли малко гадно? Вики е тая, която залости остата на те, и е същата, която иска и срещата да й отнема. Еми... Сякаш тя не заслужава, брат. Виж сега, тя Вики се усети в този момент, че е направила грешка с този си избор и искаше да така да направи, че ако наистина успее да махне Тея, после да го изкара, аз го спасих, нали, Тея е виновна за това, не съм направила грешка. Само, че това беше тотално бекфайер на този план и тя още повече влезе в грешката. То даже по-смешното беше, че когато Тея я отхвърли от всякъде и Вики се върна, почна да разправя Вики, че тя не е решила така. Толкова се почувства пошло, че някак да седи там и избегала. Не, гледай са, ти пък, тя вече преувеличава за всякакви такива неща, преувеличава, обаче тя наистина се тръгна, в смисъл те просто... Коня се тръгне. Еми да, тя му беше така между краката. 60 пъти направи така, като се тръгне. Не, направи 60 пъти, бързо си отиде, Вики. Доста пъти я гони. Бързо си отиде. Тея си му лепна една целувка. Позволена от Ергена, пак награда за Тея. Тея още е много тръгна да расте в ранкинга на тия последните серии. Направо впечатлен съм от нея. Така че може и вече почват си да се преснят от нея. Ох, то какво ли не беше? То не беше ре. Да, знаеш как се преснят от Тея? Като от любовница. Не като от тази, която ще го вземе. Изкусителка. Като Ерген ще вземе някоя там, ма те е опасна. Аз не мисля, че те наистина се притесняват от нея. Изкусителката предния зон беше Айлин. От нея се притесняваха адски много всички и бяха същисани, като я махна. Сам не я виждам Тея в ролята на Айлин. Изобщо не я виждам. Да, не е в ролята на Айлин. И защото Тейчето е малко по... Оф, каква е по-мека дума да използвам? Няма да обиждаш Тейчето, защото ние я харесвам. Като по-ефтина... Не, ми нямаш как. По-ефтина визия има от тази на Елин. Нямаш как. Затова, не мисля, че е само не, за не, ако си оправи малко това, което и се случва на главата, защото това не е коса, това е някаква пластмаса, дето виси до газа и...
ако поправи малко такива неща по себе си, тя е страхотна, има хубаво лице. И ако обере малко говоренето. Ако обере малко говоренето, тя се дразди, ама. Да. Така, добре, свършва това. Тя се връща и вече явно и позволява да говори. Да, между другото беше. Да, много странно беше, изведнъж проговори. Проговори и почна да... Трябваше да разкаже, няма как. Почна да дрънка за църпари, за такива неща, които направо... Как се закопават самите момичета с тези неща? Не, ми явно не се вижда от страни. Не се вижда, за такава позитивна вечер си имаш и те и почна пак това, неща, знаеш, там пак. Това знаеш откъде идва? Наистина от училище, от това, като няма камери и като не си на всеобщо слушание, и като гавриш някой друг и го затапваш, и ти се хилят подкрепниците. И те си мислят, че наистина е готно. Ма като си на всеослушание и те обсъжда цяла България, тогава виждаш за какво става дума. Да, много училищен сезон е този. Училище на много. Много high school, да. High school bachelor 3. Да, да говорим, че някои от зрелите също са училищно настроени. Благодарение на Силви си го представях и като Хари Потър, малко по-магично сега вече. Сега вече не. Само училище остава. Да, да, Хари Потър. Така, тук е този скандал, където Йоана конфронтира Магина, защо ти се радваш на тея, при условие, нали, че твоя мъж е там. Като почнат Йоана и Надя направо. Да, виж, да, това пак тактически. Това е Ленски по-прием. Да, обаче после те направиха същото, което си беше недомислено от тяхна страна. И Маги не го изпусна, веднага им го върна. Ти сега, защо ми се радваш, че Виктория се е натискала с него? Точно така беше. И там нямаше какво да кажа. Тук Маги изфинтира ги, надигра ги. Самия факт, че Маги се радваше на Тея, между другото показва как те не виждат Тея като конкуренция. Те я виждат като забавен персонаж. Тя е забавен персонаж, но не я виждат като конкуренция. Абе... Ако това беше Айлин, да видиш Маги как щеше да се радва, че Айлин танцува в скута на Алек. Не, не. Аз като жена казвам, че това никак не е приятно, ако аз се срещам с този мъж. Смисъл, ако го видя това, е по принцип. Това изпълнение на Тея беше достойно за ревност от всички момичета. Да поизравнуват и да им стане неприятно. Не забелязах да има някоя. Освен Вики, която според мен... Интимност. Тя, Вики, проблема и беше, че направи тя грешката и да може да излезе друго. Вики наистина в глас си я представя, че Алек директно ще бутне те от пейката и ще каже на Вики сядай. Да, не знам, що си е помислил такова нещо. Той беше много за всичко, което те я правиш. Той беше за тея, да. Беше много за. После отива Вики на Цупена. Тя много се беше разсърдила. Нали, той да е щом трябва. Щом трябва. Да. Ама много бързо ми мина. Никой не е казал, че трябва, ама да. Да, и почна да пърха с миглички. Да, бързо ми мина и най-после тя намаза целувка. Тя отдавна си я чакаше. Тук я наградиха. Уф, то беше много дълга целувка. Маги и Надежда се дразниха. Според вас, малко я поистокаха Вики от началото до сега. Как така изтокаха? Еми, една идея по-добре изглежда, отколкото в началото беше много фрапираща. Според мен, сега си свикнала. Ми не, и зъбите и гледах. Е, това как мога да го... Какво мога променят? Ами, Елена, миналата година я рязаха бритон. Вики, са, ай, давате ни по-хуйди. Зъбите ли рязаха? Не, изглеждат ми избелени. Това е, че ми изглеждат една идея по-избелени в началото. Не знам, не съм забелязал тези неща. Еми аз да ги гледам са... от тази, да, тук за беге мама. На мен обикновено, като им свикна на образите, почва да не ме дразнат, ако от начало са ме дразнили, така че... Еми, мен Елена миналата година все се случваше да я виждам, да не ме привлича и да я виждам да ме привлича и това беше до края. Uh-huh. Един ден ме привлича, един ден не. Един ден ме привлича, един ден не. Като визия става дума. Да, добре. Давай на церемонията вече. Вики, целувката съм записал, че между другото музиката се сменя и се вкарва така епична музика, което я показва като герой. Не е някаква така от тия забавните музики, деца на тея, на такова. Ами епична музика, която се ползва обикновено за магия и за Вики е главен надежда. Герой. Да. Тя Вики ще е в топ 5, според мене. Така... Ако стигне топ 5 направо... Еми, нещо подобно на... Валерия се връща да му каже как не е прав, другите малко я почепкаха, ти много си нахална днес, да, нали? Два пъти да го взимаш. Ама пуснаха, защото осъзнаха, че какво глуп се направи тя. Ма той, тук съм записал, изглеждаше ми, че не и вярва на таковато. Изглеждаше... Да, той каза сигурно, нали? Сигурно съм, бе не, по-скоро я подцени, защото е малка.
Ама и тя може наистина. Тя може наистина да е така да ги казва. То така изглежда. Нещо такова кардинално изведнъж казва. Наивна е Валерия, ама тя е малка, както казвам. Тя е доста млада. Така, Надежда най-после се дорежда до среща, която тя вече мрънкаше, че няма среща, и идва на ум да ги прекъсне. Е, това е винаги. Пак. Но преди това, какво беше това? Кара му се сладко, че не обръща внимание. Така съм го записал и пускат агресивна пава музика за Надежда. Така че те я вкарат вече в малко такъв... Малко вече не е в този принцеса, перфектна жена не, на 35. Малко още... я вкарат в по-детския и образ. Тя още първите срещи казаше, че е луда, че си има собственици шантави неща и си му ги показва едно по едно всеки път. Виж, когато тук съм записал за нея. От онази вечер не мога да спя, което очевидно пълна лъжа. И когато го каза това, пуска един малко по-висок тембър, който е много подобен на тембъра, който му обяснява за PlayStation-а. Така че той е един тел, когато, явно когато лъже, нейният глас става по-висок, по-писклив. Така че PlayStation-а за мен е лъжа, както и че от онази вечер не може да спи заради него. Освен, ако не се окаче, наистина не може да спи. Не. Надето и аз се съмнявам в нея. Аз много добре помня, че това са игрите, го бях обсъдил. Да, така е, да. И пак целува Ерген, въобще му се схвана езика тази вечер. Надежда, да. На него му се схвана езика. Надежда обаче за мен е много, много големия фаворит, защото точно този нов профил, дето ти казвам, че като минаха три сезона, почнах да го виждам, той е профила на единствения, така ще го кажа. Винаги само един го има този профил, той може да не правиш нищо и пак си до финала. Да, добре. Рози, първа роза Надежда. Така. Разбираемо, втора роза Теа, награда, разбираемо, направи бая шоу. Да. Трета роза Победа. Победа каза, вярно, да. Да издигне малко акциите и там и тя да се зарадва. Вики ти победи. Четвърта роза Валерия, което означава, че я повярвал на извинението, насърчават, няма да те гоним, добре, приема се. Оттам нататък. И пета роза Надя съм пишу, защото и това също е интересно. Тук магия нямаш, ама тя магия имаш розде. Той нямаше да изгони, ако не се беше извинила също. Кой? Валерия. Да, но можеш да остави по-назад, да си една от най-първите рози. Е... Да, що добре. Да се осъзнава. Да, осъзнаваш. Добра работа също. И на края бяха Мария, Силви и Васка. Нали така? Мария не беше ли във вчерашната накрая? А, Мария може Мария да вчерашната. Аз ги гледах едновременно двата епизода. Последните две бяха Силви и Васка, която тук даже Васка беше много уверена. Бажо само я край. Пита там, а Силви останахме. Спокойно. Мария да. Подсказват, че искат още от нея и аз очаквам сега тя да се раздейства в следващите серии и да получи среща. 100%. Това очаквам. Това е за новия епизод. Аз дето го вмъкнах сега. Защото се чуда сега кой образ ще развият, защото вече развиха малко Надежда, а поразвиха маги достатъчно вече да затихне малко и вече следва да развият нова претендентка. Която предполага Мария? Която предполагам, че може да е Мария. Yes! Аз съм сигурен, че е друг. Защото ще е много страстно с нея. Аз също мисля, че няма да е Мария. Знаеш защо? Защото този тип типажи, дето почти 100 ме надуших, че е топ 5, най-вероятно ще е топ 5, обаче няма нужда... Да, Маричето е топ 5 за мен. Като Поли ли? Не, Мария няма нещо с Поли. Не, бъртовчетка Мария. Те няма като този сезон. От ранга на Денис от вашия сезон, от ранга на Карабаджак, обаче много по-добра версия. Точно Карабаджак. Да. Карабаджак, Карабаджак е... Да. Много по-добрата версия на Карабаджак. На мен и на Поли ми напомня малко. Да. И тя няма нужда толкова да избухва постоянно. Тя ще има среща също според мен. Е? Ще има, да. Не знам да. Кога. Ами значи, ако не е Мария, другия вариант е Йоана да развиват. Какво мислиш за Йоана ние? Косара. Аз, Йоана, много ме кефи, сега не ме хейтете. Знам, че са клюкарки, ама са зверски героини там, квартета. Те са много силни герои. И Йоана ми е най-така силната от тях. Тя е по-хладнокръвна. И мислиш ли, че е подгласничка на Надя? Той и тебе те питам също. По-скоро аз мисля, че Йоана е главната, а Надя подгласничката. А, мене Надя ми е тук по-главната. Тук мисля, че е обратното. Но пък в последната серия Йоана получаваше повече позитиви. Те някакси са странно. Те май са, като един играч много са. Надя ми все още мисля, че Надя ми е отгласна. Е, това също ще ми е много интересно, като ги разделят
и като станат сами, ама това е по-натам. Като а тази, която сега ще над... развиват за мен и мисля на гаранция топ 5 е Валерия. Ще е... Мисля, че не, че това не е... Да. Трябва, трябва да е някой от малките. Мен... Със сигурност някой от малките трябва да бърка на тези двете много еднакви профили. На мен ми е Валерия, в топ 9. Валерия, да, според мен ще е по-назад. На нея са и важни тези истории. И според мен е просто Алек я възприема много малка нея. Тя я възприема дете, на... като равен но, партньор. Да, е... не, не, не няма сексуално. Няма да го кажа така, защото сега като се замислих, ще да звучи ужасно. Значи, Тоджарка убийствено секси е жената. Не, да, супер е, екзотична. Секси много. Ще бъде, това е фаворитка, ама след няколко години. А само почти уме ден, че тя сега ще тръгне да се развива като основен претендент. Има една нейна среща, която беше в превюто и още я няма, как на някакъв плащ се натискат. Добре. А така... Добре, затапения. Добре, аз това съм го забравил. Нищо, пак може да е Елин и да е там десета някъде, девета, десета. Няма да е Елин, защото Елин миналата година използваха по друг начин. Елин беше като главен претендент от начало, много главен претендент, който получава много камера, време и всичко. И беше изгонена неочаквано в едно такова време, когато е преценено, че този продукт като гледаемост ще тръгне надолу и когато нещо такова голямо се случи, бам, махаме Елин и те го направиха по такъв начин, че тя се връща другата седмица. Тоест ти трябва да го видиш, си пуснеш другата седмица да виждаш защо се връща, какво се случва. И това нещо ти тия хора, които поради някаква причина са спрели да го гледат, тя да пусна да видя какво става с Елин и да ги хванеш обратно, да си го дигнеш нагоре. Да. Елин беше ползната това. А Валерия за момента не е ползвана достатъчно, тя много често серията изобщо не съществува и е използвана само за тези тъжни истории. Но мисля, че което мисля, че е достатъчно. Трябва да има една от пантерка, една от младия контингент, която да е нещо като Микаел, която да стигне с основните фаворитки до края. Според мен ще е Мария. И според мен е Валерия. Моите и Надя ми ще стигне много напред. Екатерина, къде я оставихте? Защото за мен Екатерина е пантерката, която ще стигне до тройката. Тя е прекалено неагресивна, за да е основен лидер. Тя е Микаела беше неагресивна. Не, точно Микаела. Все пак и самата жена трябва да е някаква. Добре, Мария няма да е топ 3, топ 4 ще е, четвърта ще е, защото тройката трябва да, в тройката трябва да влезе наистина, може би Екатерина или някоя по-тежка история. Аз мисля, че Мария ще завърши на място на Карабаджак. Не съм сигурен кое, ама там някъде пет, беше. Тя пета ли беше? Какво беше Карабаджак? Давай да почнем следващата серия. Ние направихме малка такова, малка пауза от размишления, антракс. Следващата беше много така изолирана извън централния сторилайн. Си беше чисто и само за един персонаж. Те бяха направили малко да е ушкат хорър филм. Мен беше повече забавно. Хари Потърската серия. Те пуснаха музика от Хари Потър, човек. Направо скандално. И Силви си отиде вече не е Хари Потър. Много да. Така, четвъртък. Силви се радва на последната си роза. Така, почва епизода. После имаме среща, която ще е групова този път и осме... и направо съм почнал да говоря в игра. Та игра е една от интересните игри. Тя е много такава игра да сръчкаш кошера. Да, първо ти става гадно, че ти не си от тези, които ще играят, но после виждаш, че до голяма степен има шанс да играеш. Те се сменяха 100 пъти. Ако направят глупостка това с Надежда, ако бях Надежда, ще я знам, че няма да игра. Те вкараха някъде напред даже. Виж, маги веднага си осъзна. Когато я извадиха, вика, аз нямам никакъв вариант да се върна в тази игра. Еми ето, Йо сменя маги за Надежда. Йо го прави това. Да, тотална глупост. Тя направи после още една глупост. Дадоха и там три хола напред или целувка. Тя взе целувка и го цунка като брат по буската. Да. Тя после нали му каза, че... Да, тя му каза, аз искам нашата първа целувка да е нали налично да е истинска. Ама добре, тогава бори се за играта с три хода напред да спечелиш, да отидеш да вземеш истинската целувка. За какво ти е си хъбиш три хода за гуцункшко бъст? Тази игра не е точно така. Тази игра по-добре покажеш отношение и си сейф. Кога е отношение и си сейф? Отиваш ли, отиде ли да го целуне, коктейл е в кърпа вързан. Не, да, ама не и беше. Горджо се отиде на това. Коктейл е в кърпа вързан. Ще дадат роза? Да, пред. Да. Церемонията. Това трябва да мисля, че започне на Йоана. Йоана, според мен е зверски стратегически играч, тя иска да си стигне до края. Да, ама в този момент не би трябвало се чувства заплашена, че може да и бие чута, че да прави такива ходове. По-скоро, за мен трябваше да наистина да направи каквото може да спечели.
тази там квадратче. Да, това там, беше излишно да, да го целуни, ама да речем е решила така да натрупа кредит. Точно това реши да натрупа кредит. Да, те после, между другото, това беше заченка на, на после обсъждане на, на вечеринката. Те обсъждаха точно за тази целувка и, и тогава Йоана си разказа, че тя много бавно влиза в взаимоотношения. Което ще обсъдим след малко. Първо да обсъдим Силви, която сменя Тея с Милена и после и забива и пай в лицето. И Тея ми вика, ти първо ме смени, после ми заби пай в лицето и Силви вика, аз не съм те сменила. Силви не помни даже, че, че е сменила тя. Да, обаче много пък лекичко и заби пая. Е, после да си кроси и призна. Ама много лекичко и лекичко, да, и да пробай да не я изцапа, нали? Да, тук да. Нещо, че Тея малко дърти го изигра. Разликата в признанието, тя Силви не е лъшкиня. Разликата в признанието е, че един час по-късно на синхрон вече са и казали, ти беше бе Силви. Силви не е лъшкиня ли? Патологична лъшкиня. Не се знае. 100% е. Не се знае. Може да има някакви здравословни проблеми. Не се знае. Да, странно беше в момента, в който тя е каза, ти първо ми забиваш, па, първо ме сменяш да не играе, после ме забиваш спа в лицето и мигновено Силви казва, аз не съм те сменял аз. Еми то, то. Мигновенно. Еми то е ясно, че е патологичен. Ама не, после на синхрона и обясняват, Силви, ти беше бе. Да, преди синхрона и тя си признава. И защото е на камерите. Нищо е на камери. Първото е на камери. Всичко е на камери. Просто ти казвам, че първосигнално тя даже не помни, че го е направила. Да, аз просто вече си спомням и за други неща от епизода. Аз те разбирам ти за какво си спомняш и къде си мелиш, но това не може да бъде пренабрегнато, че Силви го направи. И според мен много хора не са го видели това. Силви директно си каза, не съм те сменял аз, което беше странно. А тя Штухи, защо не харесаше тя всъщност? Имат ли някаква... Защото тя и заби пая на Силвито преди 5 дена. Преди 10 дена не, за това. Не, беше Тея, беше Пам. Пам ли го заби? Пам заби на Силви. Пам ли го заби? Тея си пляска, мисля, по Надя. Според мен Тея им разкатава фамилията от пелтечене. Е, да, може и за това да може просто да дразни чисто като съжителство с нея. Да, да, да. Ама тя... мисля, че нямаме такъв сторилайн. Да. Аз не мога да сетя да има Силви Тея. Поред мен те е основен дразнител в имението на всичките. Така... Горджа сменя Вики за Киара. Също странно. Много странно, да. Много странно, особено как тя после как се опитваш пък да влезе в четвърх. Тя въобще Горджа са толкова странни стратегически движения. Горджа за мен е много добър играч. Аз не знам от тази серия, тя какво правише. Горджа с как се развихри при 2-3 при 2-3 серии не е спряла. Направи някакви странни стратегически ходове. Много странни, да. Там първо саботира четворката, после тук пак са някакси се опита да влезе при тях, сега па сменя Вики, която най-много ще се ядоса с Киара. Тя е Горджа следващата си, която си заминава. Не, според мен Горджа затвърждава се повече. Не, започна да върши много работа Горджа. Затвърждава се все повече. Тя от... аз я бях отписал преди още първи, втори цикъл. Не, вие хубаво сте отписали, аз я отписвам поради друга причина. Тя не получи роза от срещата. Това няма никакво значение. Никакво. Напротив, има огромно значение. Зависи кой е. На този образ... Кой не получава роза, значи фърчи. Ще изфърчи или в сряда, или в четвъртък, следващата седмица, помнете ми думата. Добре, не мисля, аз не мисля. Ще видим тя, разбра какво трябва да прави. Айде, има бас. Просто си казваме прогнозите. Да, ние сме тук в надкаст. Какво трябва да прави, за да се показва и не. Сега този сторилайн със Силви свършва и според мен тя сега веднага много бързо се опита да влезе в друг. Да, защото да, тя да. Схвана как работи. Да, да. И се отпусна. Така, Горджа че... са на бебя като Тарантино, аз не знам какво да очаквам от нея. Да, добра е, добра. Днеска ще стъпче, някой утре ще се извини на друг. Тя прави някакви такива. Така, Надя избира Силви да пропусне ред. Аз Скоби, вече... трилър музиката. Аз така нещо. Аз вече искам да видя сценария на Горджа за холивудския филм. Тя няма ти го да е. Да, почна ми става интересен. Няма ти го да е, ще мога го откраднеш. Да. Тя не е глупа. Не бе, никой не каза, че обаче не е фенка. Така че няма проблем. Е, да, ама пак няма ти го да е. Гарантирам ти. Искам да го прочета. Така. Секунда. Надя избира Силви да пропусне ред. Надито се сменя с Силви. Да, съм написал. И тук става проблема. То не е... Не бе, това са няколко... Първо се сменя. Не, първо избра да пропусне ред, тя три пъти я удари. Да, няколко първото пъти беше да пропусне ред,
И накрая което там още нямаше някакви големи такива от Силвия. После бяха с танците там на Надежда и тия неща, когато Надежда танцува много яко. Между другото, да, Надежда танцува добре, да. Танцува още супер яко. После дойде Алек, там им беше като мене. А, това за мен, между другото, пък е доказателство. Както ти хвана с тънките номера на Надежда, за мен пък танца и е доказателство, че не е точно това, на което се прави. Уж на скромна и смирена, с танца показва тотално обратно. Тя не се прави на скромна и смирена. Да, така тя изглеждат. Тя не се прави. Не бе така, така изглежда. Тя го казва това. Дърти танц, че да не е скромна. Не говоря, че е дърти, но показва една много голяма освободеност, която свенливите хора нямат. Ама тези, които са прикрити. Тя мисля, че е била танцорка или много дълго време се занимава с танци или нещо. Това не го знае. Това е от рака на жена. Защото да, тя, от рака на жена. Ама тя не се прави, тя каза, че е луда. В смисъл, тя му каза, че си има странностите и че е луда и че е доста по-отракана, че изглежда може би по-тук. Не значи изглежда само, не се прави. Тя му ги каза тия неща. Така, добре, Надето прави три грешки към Силвито, да речем, щом така се да, го написал. Първото е, че избира да пропусне ред. Второто е, че се сменя с нея, защото е най-далече. Да. Така, там вече Силви почва да се ядосва и да се заканва. И третото вече беше това, дето я направо я убида, я върна на старта, нали, за теб играта приключва. Да. Да не си посмяла. Това беше много забавно вещо. Да, правда. Аз много се надявах, когато бяха останали накрая Горжа си и Силови без Розия. Викам, дано му кажи на Ергена. Е така, леле ще я избухна, ако му го беше казал, ама съжаление, не. Много готино беше това. А те тук постоянно ни вкарват тия музиките, дето са страшен съспенс. Тук ще излезе там Джейсън Вурхис с мачетото и ще удреже на чого. Там директно ни казва, че ще си получи заслуженото на Адето. Да, и те и това го направиха малко, защото мен ми звучеше, защото си увитявали от тия дето много от тази духовната неща, Господ и прочие, че ще си получиш заслуженото. Според мен тя ще преди един вид карма, защото тя го приема, че това е нападка към нея и ти, щом си зъл човек, си получиш злото. Да. Не бе. Аз също мисля, че това имаш преди Силви, обаче то беше някакси така поставено, че хората си помислят, че ще бил беше през нощта с нос. Не, беше си заплаха. Не ми се беше заплаха. Еми, да, добре, вие сега не вярвате на тия неща, които момичета разправят. Вярваме, бе. Не сме стигнали до тях още, но вярваме. Горджес побеждава и получава индивидуална среща. Ето как роля слушател може да стигне до ресторанчето с Ергена. Аз се очудих, че те сложиха в тази игра. Защото съм сигурен, че екипа не е искал Горджес да спечели тази среща. Тя има малко такъв... Изглежда като странен победител, да. Да. И ако те не искат тя да спечели, то ще сложи да играе. Защото тогава и да, шанс да спечели. Ти не мога да нагласиш Зара там за всички. Прекалено сложно ще да правиш такова нещо. А кой е само Надежда ли да пуснат да играе? Кой? Е, тя Надежда също дори да не беше. Играе. Някой, който е в някакъв изявен сторилайн, Горджес не е. Така че... Пропуснаха. Тях... Там не могат да контролират. Това, което могат да контролирате, да не я вземат да играе. А те я взеха от първите. Което е един вид и дава шанс. То на тази игра те няма как главен образ да отиде, защото тази игра абсолютно всички момичета ще атакуват тази, дето е канена най-много и тези, дето повече обръщат внимание. Е много трудно някои от фаворитките на Ергена да спечели тази игра, затова според мен те я дават, когато искат някоя друга по-от безличните да отиде. Те я дават и за скандали, защото тя там върни пропусни ход, всички те го приемат лично. Добре, но да покрим... Аз за Силви, понеже съм си скарал тук, след церемонията те, нали, Наум им прави някакви кратки интервюта. След коя церемония? Не... След церемонията, като Силви отпада, свързано е с заплахата за това. Ага. Алек не взе правилното решение, ще си понесе последствията. Пак... цитат в това. Еми даде пак. Демеки за него. Видеото гледава ли си или само заглавието? Не, сега прочетох заглавието, че и там е казала, че ще понесе. Виж видеото, то беше абсолютно точно в това, което аз ти казвам, че той ще си получи това, че ще получи кофти жена. Карма. Тя има предвид карма. Не ще изпрати някой да отреже главата. Освен това има и предвид, че нито Надето е с чупени крака в момента, нито Християна. Да, това е ясно. Така, това са просто глупости, които тя говори и това няма как да се случи на нито една според мене след това. Такива неща. Добре, да минем срещата с Горджес, защото каквато и да е беше тази среща,
После, когато отиде да я разказва, другите много снисходително се отнесаха към нея и да пренебрежително. Роза. А тя го изигра, че е била перфектната среща и тя нямаше Роза и те затова го да. Правиха по този начин. Да. А иначе тя се беше подготвя. Мисля, от тя стреля директно със семейството, което това вече очевидно е видяно, че да, при него че работи. Да, явно някой я е казала. Обаче после си прехвърли на нейните неща, които нея, нали, си е такова, нали, фитнес там, специални тренировки, високо интензив, не знам какво каза и там. И холивудски филми. И холивудски филми, да, което явно не е неговото и двете. Фитнеса всички знаем, че не е неговото. Той през цялото време изглеждаше оттекчен и тя като му казваше колко хубаво са си прекарали така нататък и той само така кимаше. Да, колко бързо мина времето и така нататък. Да. То най-вероятно е минало бавно. За него е било бавно, за нея е минало бързо. Да, да. Пак тя на синхрона започна да се влюбва на срещата, което... Айде и тя маща. Да, не знам дали върху... Значи, това ми е интересно как се сяда там в тия техните стайчки и тях въобще, примерно, в магия ми аз не съм била на среща ми, ако отида, сега ще отпадна ми, какво трябва да му кажа и тя... Да знаеш много колко е на семейство, почни първо с такова. Някакви и такива спорта. Като ти дойде синхрона, да знаеш, трябва да кажеш. О, колко съм влюбена. Да, но те това не го крият вече. Тия неща не ги крият, че и на нас ни обясняват някакви подробности относно живота на Ергена. Примерно ме бяха казали по-рано, че той нещо се опитва да пее и да свири, защото това си е някаква обща тема. Така че те, но ги казват на съослушание за всички тая информация. Съответно и Ергена беше в някои от церемониите казал, нали, че знае някакви неща за момичета и подсказва, че просто му казват някакви характеристики. О, но не е успорен, бая му да, казва. Да, но вече не го крият това нещо така ужесточено. Ама той Алек още от самото начало раздрънка яко за шесте деца. Там хиляда пъти. И всички, да. Които започват темата семейството, да. получаваш добре среща. Няма нужда тук редактори. Да, и нямат нужда от намес. Те си почват стандартните теми. Да, и така. Няма Роза. Виктория тук много започна да хапе, да прави физиономи. И тук дори не знам, явно тя наистина се изнерви, защото надали смята и ги горжа, че е конкуренция. Ами, никой не смята горжа за конкуренция точно заради този нов профил, дето прокарвам слушателя. В смисъл, ако слушател отиде и проби оти на среща, никой не се преснява това. Даже малко са наистина арогантни. Вики я даха как я гледаете, супер надменно е. Това беше заради нейните обяснения. Тя се върна и почна да обяснява как си кликнали като хора, как са перфектни, как са имали общи интереси. Тя Мария го каза най-добре. Синхрона Мария каза... Ами да, не може да кажеш, беше много скучна среща, затова не ти давам Роза. Mm-hmm. Затова казваш по-добре, Розата няма значение, важно е изживяването. Да, и тяхното снисхождение всъщност е на нейните обяснения. Че според тях те са нямат нищо общо с реалността и тя се прави на луда. Те също като мен е тотално се изключили и горджа си я чакат всеки момент да си отиде. А ако беше с Роза, нямаше да реагират по този начин, защото тогава може и да не ги лъжа. Обаче няма ли Роза, значи има ясно, че не е било така. Или поне от негова страна е било така, което тя ги интересува. Да. Всъщност. Добре, къде се прехвърляме? Еми, аз точно това съм писал, не получава Роза, връща се, разказва колко било яко. Вики останалите слушат с отекчение. На сутринта Горджас и Милена разказват, правят разкриващото, шокиращо разкритие за Силви. И от тук почва големия панер. Да. Почна това и самия коктейл започна в 9 часа наше време, което означава, аз това съм го записал 2 часа, ще е коктейл, мале-мале, ще става пари. А, знаеш как го разбрах? Играта започна в първите 5 минути. Потвърждавам. Да. Каза, ето виж сега, играта започне. Това го казах в началото на епизода. Тук няма да стане нищо интересно, значи целият панир ще на коктейла в този епизод. За първи път виждам играта почне в 5-та минута от епизода. Е, така, защото да е коктейла да почне. Да, това означава, че има нещо много голямо, което ще се случва. Коктейла, да. То се знаеше, че ще около Силви, защото цялото превю всичко в тегнато беше за Силви. Да. Всичко беше за Силви. Само, че този път, за първи път от превюто, мислих, че преувеличават, както винаги, а то се оказа много по-малко, отколкото ни представиха после. Да, тоест тук стана... вече беше страшно. Да, това, което стоши много хора, според мен, си заключили ръците, са сложили червени конци. И маги имаш такъв синхрон, аз не вярвам в тия неща, ама ще се заключа. А, освен това каза, викайте екзорсист по-добре. Не, между другото, много е гадно наистина да си без близките си, да си изолиран и като настане вечер и с всичките тия рокли, с всичките тия психожени там, дето не знаеш коя каква е и защо е избрана да бъде в това шоу, каква циркаджийка и панеджирка е. И
да, пак не го казах, това ще е смешно. Панаирджийка. Стана. Та, да, аз там също се филмирах, като разпрах, че се правят някакви магии и така. И ме хващаше да, яко шубе. Да, ама ти се филмираш безпочвено, а сега имаме вещи разсурно 33 лева. Точно това е. Кой че знае сега колко... е да, бе, тежко. Да, бе, тя ги е страйва на дивана при нея. Със сигурно. Кой знае тук какви магии наистина са върчат. Страхи от неизвестното, да, тук да, някакви такива неща съм вадил. Със сигурност ги е страх всичките до една. Дали ти, дали ти проучи малко по-рано, че Силви е учила окултство да, в някаква друга държава? А, да, не съм проучила нищо. На мене ми излизат всякакви жълти статии да, относно Ергена във Фейсбук и беше съответно скандално. Да, че... учила окултство в някаква друга държава. В Судан. Да. Да, никакъв шанс да е вярно. Окултство в Судан. Никакъв шанс да е вярно това. Те Судан са в толкова закъсно положение, толкова отдавна тя не мога, ако влезе. А тя колко е годишна Туджарка? 23-4. Как така 24? Не е ли 30 плюс? О, не. Тя сега завършва там правните и неща, бе. Значи също на 23-4 трябва да е. Чакай, те са 5 години, да на... значи точно на толкова трябва да е. Ама, на 25. А защо през цялото време си мисля, че Силвия е на 30 плюс? Чакай, сега ще проверя да не съм. Може да не те излъжа и аз ги бях записвал. Но това никакъв вариант да е вярно. Силви, ако отиде в Судан, бяла жена, която изглежда атрактивно, тя няма да излезе от Судан. Судан е от много тегавите държави в света. Да, това е да жълто. Около, от жълти стати, разбира се, аз казах. Не, това е от тия много тъпите жълти стати. Може да не е вярно. Ех, как ме яд, че така, не дойде. Така, започваме... Силвито. Започваме кохтела, вечеринката. И тази вечер момичетата решават Ергена сам да кани... И никоя да не прекъсва. Много бързо разбира, че това е грешка, още надежда като от тия първа. Аз това не мисля, че те се върши. И си час и половина с него. Това ми звучеше като някакво усетнато официално, неофициално. Защото те, откъде им дойде мотивацията да го решат, това нямаха нито една дискусия помежду си, дай да го правим това. Изведнъж седнаха и не, срешихме ти да ни кажеш. Аз мисля, че те са го измислили. Аз не помня как ги решахме ние тия неща, че при мен до мен не е достигла информация. При вас от наистина се развива Ергена и е тотално различен в този сезон. А защо ние имахме също вечери, в които само той ни канеш? Да, помня. О, на 31 е всъщност, бе, значи прави. Да. 30 плюс е Силви. Мале, тя колко по-малко изглежда. Според мен сами са сетили за това, защото те си обсъждат, дори като няма камера, си обсъждат, че последните кохтели вече прекаляват всички. И всяка го дърпа и става да, нещо по-гадно и по-шло от нормалното, от нормалния кохтел. И най-вероятно всички са стигнали до консенсус. Дай да пробваме, без да го правим това, да видим какво ще стане и да е по-адекватно и по-реално. Така си мисля аз. Нямаше готова транзишън, ако те наистина са го измислили, щяха да ни покажат техните мотиви и някой разговор, където го говорят и дори да не е снимаш, ще има реалити за такъв да, разговор и защо го искат. А това беше рязко. На срещата той идва, не стича каниш. Да. Което даже мисля, че е импровизирано от продукцията и затова ги нямат да, тези транзишъни. Въпреки всичко, според маги, някой ще наруши правилата и Катито предполага, че това ще е Силви. И между другото беше прав. Тя Силва беше единствената, която ги наруши. Е, тя не ги наруши. Тя няколко пъти му каза, че иска да я покани, но не го е канила. Всъщност не ги наруши, да. Тя поиска и той накрая откликна. Тя му каза, първо, тя беше първата, която му каза. Сто пъти му каза. Да, три пъти ми изчадал. Три пъти. И на третия път я взе. Ама той всеки път и казваше, че със сигурност ще се видят. Да. Да, така че и той е малко тук. Така. Надежда, първа пейка, си я награби как си трябва. Да. Много е страстен той Ерген. И през това време се развива големия скандал от другата страна. Даже ни смяташ, то ни поизрязаха Надежда. Главен претендент ни поизрязаха за този скандал, колко много им е харесало да продължа. Това е един от свидетелите. Да, един че от това се е случило. Да. Mm-hmm. Добре, хубаво, окей. Сцената е, като са прибрали в стаята и са били четири момичета, Силви е направила поръчка за чупене на крака на Надите. Да, Силва била почнала да... Много ми е странно следното. Когато Християна е нападна и в частност цялата къща, нямаше поръчки, а сега заради една игра, заради толкова елементарно нещо, Надето беше поръчана. Това ми е странно. Силвито много прещраква. Тя е супер странна. Говори само едни и същи неща.
през целия сезон. Нищо не разбрах за нея, подробности от нейния живот. Нула. Което ми беше много интересно тук да я разпитаме, така че 100% ги говори от тия неща, нещо е штракнало. Това е без съмнение, че ги е казала. Че ги е казала, да, но въпросът е дали ги е казала наистина по такъв начин, те обяснява, че 3 часа само това е говорила. Или просто уядосана от тази игра и решила пред приятелки да си изкара какво е на душа. И малко по-грубо явно. Е, не, това трябва да ти е варианта. Човек, за да обяснява такива неща по принцип и за да е в час, трябва много да му е паднало пердето и нещо да се кара. А да обясняваш 3 часа без някой да те агресира и да си в някакъв конфликт. 3 часа, защото аз не мога си представя как, нали, те са толкова възмутени, ще зададат 3 часа и ще я слушат. Ами, сега, горджа са, може би 3 часа, това е преувеличено, може да е било час да ги говорят. Няма значение, ако ги казва всичките тия неща, те са страшни, защото аз, доколкото помня от Милена, това, което тя обясняваше, че Силви дори се е опитвала да ги убеди, че тя не се шегува, че това са сериозни неща и това си е лудост за мене. Ако това е истина, за мене тя е луда, нали? Аз мога да и го лепна този етикет. Сега съжалявам, нали, че не съм обрана отново. Той по принцип не може да лепваш такива неща, защото не си доктор, който може да даде диагноза. За това се спекулира. Аз казвам, че спекулирам и че по принцип съм учила психология и съм чела такива неща. Да, не съм експерт. Нали? Да. Няма значение. Просто така си мисля, че за човек не може да говори такива агресивни неща и да се кани, ако не е засегнат много лично и много, много тежко. Тя наистина го прие много лично това. Тя не го приемаше като игра. Ама това вече, това си личеше. Ама то не е лично. Ама за нея не е игра. За нея не е. Тя наистина го прие, че това е нападка специално към нея. Значи следваме другата теория. Но другата теория, то пак не е страшно. В смисъл, дори да е така, леко да е шашава, не, според мен пак е безобидна. Освен ако не си в къщата. Ако не живееш под един покрив. Еми, те живеят с нея, безобидна. Те криха мужовете, братче. Това беше голям театър. В такава голяма продукция, да, театър беше. Защо, ако си ви тръгва през нощите наляво, надясно? Ема, не се вземи, че тогава ще ги скриеш през нощта, няма да чакаш 24 часа и на следващата вечер пред камерата да ги наредиш на тезгяха и да ги скриеш. Много ясно, ама... Еми, ето това е театралната част. Че просто се засилва това нещо, а иначе тя, че ги е било страх. Това им вярвам, то си им личи. Тя обедини и това и мене, както аз съм виждал обединено в един сезон. Всички да са заедно и всички да са срещу да, един. Да, наистина ги е страх. Го прави. Мисля, те се хилят на тия неща през деня, защото им е абсурдно, но вечер наистина ги е страх. Шушитата си се хиляха на това. Те шушитата го приемаха малко с забавление преди. Но пак, въпреки всичко ги е страх. Да, преди Силви да каже, защото те я базикаха с това, нали, Барбара, моята най-добра приятелка и такова. И после тя Силви наистина си го приеми, аз ще се преместя при теб. И тогава Киара, точно Барбара, едно на Киара физиономията беше, както беше една така тя. Това също ми е странно как изобщо тя може да си помисли, че някой я кани сериозно и то Барбара, нали? Ама тя Барбара се държаш добре с нея, между накрая си я изпрати. Барбара никога не се държава добре с нея сега. В тия последни серии Барбара се държи една идея по-добре от нея. Дали е от страх, от магия, защото тя Барбара най-често ни я дават за тия конци и огледалца да говори. Или поради други причини, няма значение, но накрая и Барбара беше от тези, които я изпратиха с куфара. Тя беше от тези, които сидяха отвънка, докато четворката седеше отзад и доволна. То не е четворката, да е. Крис и те, как им викаме? Никак не им викаме на тях. Добре, противниците. Ами, не, Силвито не ги усеща нещата. Това се вижда. Наистина помисля, че те се опитват да я поканят. Но Силви наистина е казала всички тези неща. Това съм съгласен и няма нужда да я тормозим. Казали ги. Тя да отказва да каже, аз ги казах. Първо, защото ако наистина е юрист, тя знае, че не трябва да казва, че ги е казала. Такива неща не може. Наистина е юрист да знаеш, да. Значи тя знае, че не трябва да казва. Естествено. Всичко, което е чуто от някой, се нарича слух, а не факт. Mm-hmm. Да, и не може да бъде доказано и използвано. Тя не трябва да го повтаря това. Това е едното. Има още едно друго. Другото нещо е, че тя наистина може да има две личности. И да се включват и да се отключват и може да не помни едната личност прямо от другата. Това ми направи впечатление, защото всички знаем, че това, което го казва, е вярно. Чрез Милена.
Няма, за мен друго доказателство няма. Щом Милена каза, че е така, за мен е 1 милион процента е така. Въпросът обаче дали Силви помни, че ги е казвала тези неща. Щом Силви не помни, че... Да. Щом не помни, че е махнала те, чакай само да си изкажа. Тя подсказа с сценката с Тея, тя подсказва, аз съм сигурен, че не си го забелява това и никой не го е забелял. Тя подсказва с сценката с Тея, че не помни и преди 5 минути какво решение е взела. Сега ще ти кажа аз пък какво друго съм забелязала. Много си надъхана. А, защото Силви, ако не си спомня тези неща, няма да увърта 5 часа на Ергена, че тя с Надя не е говорила, става дума за нещо съвсем различно. Нали, става дума за обвинения от нея, които никой не е казал, че тя нещо е говорила на Надя и че нещо е направила на Надя. Става дума, че Горджас, Силви обяснява на Горджас и на Милена, че ще троши главата на, там, на Надя. И краката и там фото иде. Съответно, Силви въртеше 100 часа и казваше, че това е истината, че тя не е ходила при Надя и не е казала нищо на Надя, не е обидила Надя. Тя това казваше през цялото време на Ергена. Освен това, и казваше, увърташе, и че не когато... са се случвали тези неща. Да, но само това и нищо друго. Нищо друго, няма подробности, няма. Аз след играта си тръгнах, седнах на дивана, пих едно кафе, не знам откъде е тръгнал този. Няма подробности. Подробностите бяха, че тя не е ходила да казва нищо на Надя. И тя въртеше около това, че няма жертва реално и няма за какво тя да бъде обвинена. Добре. А другите реагираха ли правилно според, защото те един вид я обвиняват, че тя има някакво психическо разстройство. Ако те вярват, че Силви има. Да, ако те вярват, че Силви има психическо разстройство, така ли трябва да се държиш с човек, който има психическо разстройство? Не. Не, разбира се, това е много. Беше пак по-детски беше някакси. Брутално беше това вчера. Много детско. Наистина, това е от всякъде High School Bachelor. Сезон 3. Тук Горджас беше главния прокурор. Горджас беше държавата като... на прокурора, тя се опита да изобличи от всякъде Силвия. Аз наистина мисля, че тя хвана, че трябва да прави неща, за да остава вътре и почна да прави неща много дейно. Горджас много лошо впечатление. Агресивно и навлизаше в личното пространство, никакъв такт, никакво уважение на личността, независимо каква е. И така нататък. Никво. За тотална селендуршина беше много, това нейното на Горджас. На Милена беше по-адекватно всичко. На Милена беше супер адекватно, не по-адекватно. Горджас беше зверски неадекватна. И на Милена беше малко нарежещо такова, но да, ако сравниш двете, няма спор. От гледна точка на Милена това е страшно, бе, и на Горджас, бе, вие какво ви става? Да, буквално Горджас... един психопат не се може да пъти 1000 на 2 цигани да отидат до струшат на някой тиквата или да залият момичето с киселина. Е, понистина ги е страх, ще я конфронтират ли открито теб, като е страх, да? По-скоро ще гледаш да нямаш нищо общо с този човек да не го направи. Не, ще бъде конфронтирана, изобличена открито и някога на някой случи ли са от тея нещо. Първия, ако трябва да влезе в МВР-то да бъде разпитван, е Силви. И така ще стигнат до циганите за секунда. Да, тя Горджас така се презастрахова, че нищо няма да и се случи на нея. Защото много хора казват, то сега може да се случи и може да е всеки, защото е казано. Не, може да е всеки, но първия, който ще влезе за разпит е Силви. Да, бе, да, и Силви ще бъде изобличена. Много хубаво, тя ще бъде наказана, ама ти ще си с чупените крака. Твоята цел като начало трябва да е да не го ядосваш този човек да дете убие, а не да си подсигуриш, че ще го фана. Знае кой от двата варианта е по-агресивно от кара другия да те убие. Защото някой път навеждането на главата кара да му отсечеш на човек. Аз не съм много сигурен, че тях наистина ги беше страх. За Миленка може би, но Миленка Христина не ми изглеждаше много страх. Да я е страх. Аз шушитата изобщо се забавляваха. Не е страх я. Пусни си да гледаш шушитата как реагат. Шушитата са стоп е така. Мостов са е така. Да, тя ги е страх от магиите. Да. Не, това е различно. Тя са два различни случаи. Да, да. Ги там обвиняват за чупене на крайници, а другото е с магиите. Шушитата от магиите, но те го приемат по-забавно. Аз имам една... филм. Защита за Силви. мога да е по защита. В крайна сметка това е човек, който учи право и според мен си е някаква така по-читанка би трябвало да е. Няма много social life и нейният мозък е малко извратен там от правни случаи и криминални неща. Ти да не мислиш, че тя чете правни случаи и криминални неща? Еми, не, ама това са някакви подробности. Дават им за практиката някакви такива неща, ама като цяло е суха материя. Учиш правилата. Да, ама в крайна сметка разбираш, че има наемни хора, които чупат крака и разбираш някакви неща. Еми не знам дали го знае всеки, особено жените. Ми,
защо... Абе, просто казвам, че е по-изкривено съзнанието покрай криминалистиката. Не знам. Ако има някакъв шанс, аз не знам какво точно право е специализацията. То може да е, нали, тотално... Корупционно право. Надежда се връща да потвърди. Ето ти го и третия герой, който се връща и веднага потвърждава. Ама, забелязате ли, че пък Надежда беше хладнокръвна? Така, да, ти го каза. Да. Но някой не беше направил някакво тежко впечатление. Беше приела толкова навътре. Аз за това казвам, че надали 3 часа, 100 часа обяснява някакви гадори, защото тя тогава няма да реагира по такъв начин, Надежда. Оф, да. Има такъв тип хора, дето като се ядосат, ще те поръчам, веднага почват да убиват. Да, има много да вентилират по този начин. Почват да убиват, за да изкарат. И тя Силви ги е приемала явно тия момичета за приятелки. Тя няколко пъти каза, ти си ми приятелка или нещо подобно. И е те се отрекаха от мен. По-нормално, да, пред тях да се изпуска. Да, ама после, то си личи, че не е социално усъкатена, защото после обяви Барбара за нейна най-добра приятелка. Аз с Барбара наистина мисля, че е имало, пак ти казвам, Барбара мисля, че се е държава добре с нея в последните дни. Не, дали хвастна от страх или не, но се е държава добре с нея. Не, Барбара се държава иронично с нея и с пренепрежение с нея и с присмешка с нея и Силви не е усетила, което пак е социално си усъкатен, ако не ги усещаш тези неща, защото те на Барбара са явни. И когато ни даваха тази част с багажите накрая... Защото ти е густо на душата, като си отида някой дразнител. А, и ще ходиш да го изпращаш на вратата с куфара. Ма много ясно за сира. Ти, да, така правиха. Абсурд, това така не беше никакъв сир, това имаше кадри и изобщо не беше за ми сира. Камера, не говориха питаха я някакви неща. По нормален начин си я изпратиха точно както си изпращаш. Не приятел, ми колега. Това беше първото изпращане. Добре. Знам точно. Алекани Горджас. Горджас се казва Силви, се връщат. Това и беше на нея пейката. Тя това искаш. Да, после Алекани Йо. Тук съм писал, че решил да нацилува и нея, ама май не стана. И защото той почна точно тая тема с силовката. Я кажи ти, що ме цилна по бузата. И нали, това е тема, която тръгваш да... все едно да поискаш силовка. Аз така го разбрах тогава. Ма тя нещо му обясни, че много бавно влиза в взаимоотношения, но не е студена, просто... Ама имаше и един кринджев момент, в който се гледаха и уж някаква целувка, уж нещо, ама не беше точно. Имаше някаква така невидима бариера между тях. Имаше един кринджев момент, дето той Алек чакаше да я целуна. Имаше Това беше викна за тя. Аз съм го записал, Ерген иска да знае. Ергена иска обяснение, защо го целунала само по бузата. Истински Ерген е този Ерген, разбирате. Да, как така ще прави такива неща. И май идеята беше да награди един вид, че един вид показа отношение към него, но не като другите толкова рязка. И да, си получиш ти целувката с награда, ама тя... Ма тя не я поиска. Тя не се усети, макар че много я искаше. Тя всъщност там искаше, ама това беше невъзможността да си поиска целувка. Тя там искаше. Да, бе, гледаше го в устните, да, верно. Аз искам да ви питам един въпрос за вас. Вие смятате ли, че това предаване е реалистично от към мъжката гледна точка? В смисъл, един мъж, когато е свободен, така ли прави? Не. Не, това е мега натоварващо. Как ще... Най-вероятно има някои мъже, ето правят нещо подобно, доколкото може в реалния живот. Ти само показваш, че не си гледал надкаст. Не съм го гледала. Не, тук сега идват... Не, гледала съм единични епизоди на хора, които... Да, и от 3 години я говорим ние едно и също. Да, ама ти под време на време... Не е истински. Абе, стига бе, не мога да гледам 24/7. Много е тегаво. Много е тегаво това нещо да правиш така с толкова жени. То дори 2 или 3 едновременно да излизаш с тях е някакво безумно тегаво, па... 20. Няма да го коментирам. А мъжът се изтощава енергийно по-бързо от жената. Да, ами защото аз имам някакво притеснение, че стана такава касапница в този Ерген, че по-скоро би повлиял на обществото и на жените. Те да си мислят, че мъжете са и така. Да, ще повлияете. Жените... Съмнявам. Жените го гледат с друга цел, просто да хранят другите жени. Са пасли в мазел всичките. Изобщо не знаят за какво става това. Не, няма страшно. Те наистина се фокусират върху жените. Алек е много малък фокус към него.
Така, тук Маги успя да измъкне и тя една пейка. Маги намери начин да бъде поканена. Да, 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 и му се впикат кърлиш, това беше коментара на Виктория. И те даде нас, точно я дават това кадър, би се как тя една такова са увила на брутално. Дева Мария от Гладалупе, я нарече Виктория. Да, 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 много забавно беше. Да. Тя, това с Надежда и беше проблем, че толкова дълго се проточи. Да, да, това беше. Седя 100 часа там. Да, да. Тогава даже като отбелязал в това беше грешка да искаме да не се прекъсваме. Mm-hmm. И да. Трябваше беше задължена да си удари малко от нейната позиция. Маги го целува, после Силви пак го моли да покани, да му разкаже нейната си версия. Алек достига до заключението, че някой лъже. Детектив, Алек детектив. Дали лъже Силви или 65? Други човека. Неговите синхрони човек. Неговите синхрони са ми много сами тъпи, да. Защото той е натурален ерген много често, а синхроните са му много в другата крайност. И... Да. Ти представяш ли си почва да разследва, че ако че от звукара е казал, пусни да чуя, пусни да чуя, какво си казали. Вар. Да. Е, не, те най-вероятно не са имали микрофони си, обиди си позволяли. Да, да, не неща. Са имали, щом... Ако имаха, ще яха да пуснат. Това... Да, да, това е ясно. Базикам се тука. Тук, да, Силви си казва нейната страна да, от историята, тя ни я преразказа вече да, преди малко. Да, момичетата решат къде да спи Силви, Барбара Уши е най-добра приятелка, но по-скоро не иска да я покани в леглото си. Силви иска да спи в отделна стая, няма какво да го умуват, ергена им решава казуса като я гони. Аз мисля, че това изгони, мисля, че изгони, защото нямаше къде спи. Ох. Да, със сигурност. Би да. Тя, сещате ли се, че си поиска отделна стая? Тя каза, да, бе, аз няма против отделна стаята и викат. Не, не, изчерпиха и образа. В тая малка вила. Няма какво повече. Тя няма къде, те я използваха и я изтискаха и абсолютно. Се изпълниха. Да, да, така е. Буквално. Да. Тя докато му обясняваше, пак беше, не знам дали по Надя се подведоха. Пак Надя стана най-голямото зло, аз не мога да разбира как всички толкова не харесват Надя. Така че тук в случая разбирам идеята, че Надя прецака Силви и тя Силви да. Вижда Надя като най-големия враг. Но пак всички само по Надя стрелят, аз не мога да видя Надя като такова зло. А много ми пишат и приятелки и такива виждат. Надя е брутална. Наден си това е такава най-добрия ученик на Елена. Консервативна, умна и обрана, обаче пък и хапеща и интригантка. Поне в ергена. Надя е абсолютен брутален ученик, адепт на Елена. Тя е дякон. Mm-hmm. Свършила, в смисъл, върши повече работа от Елена сякаш. Не, като Елена, друга ня. Абе, като скара такава консерва, нормално всяко, консерва. Всяко едно нещо да и се струва too much. Там, защо според мен не е консервативна? Консервативна? Не, тя просто разбира ергена как работи. Аз винаги това ще кажам. Надя е тотално стратегически настроена. Аз също така мисля. Надя на в живия живот не ходи да ги тормози по този начин. Тук знае как работи. Тя е школована от Елена. Еми това означава, че е добра, както казва Тоджаров. Еми да. В смисъл по отношение на това вече Надя е много добра. Надя тя ми е станала главен герой вече. Да, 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 да. Това беше много яко, защото тотално не го очаквах как тя стана главен герой. Така. И много ме кефи и много бих се радвала и нея да я видя после. Добре, финално съм писал, че Йоана взима първа роза, защото тук вече в този коктейл не беше много важно. Това дали... С Силви, какво ще се случва? Това беше странно с Йоана. Много да, странно. Не е защо основното... Йоана взима първа роза? Да, Йоана въпросително съм сложил. Аз вижда през това време говориха. Хит. Те си говориха, ама даже нямаше Силвка. Ние това чакахме там. Тук според мен искат да вкарат някакъв раздор в тази четворка. Аз ви да казвам, че според мен ще развиват или Мария, или Йоана, и може би Йоана я подготвят също. И той каза, че техният път е по, нали, по-плавен и бавен, и че тя е по-трудно се отпуска, и че е по-студена. Те това си говорих и затова очаквам да е нейна среща. За мен се цели разбиване на четворката, Вики да тръгне срещу Йоана и специално е за този синхрон. Това се чудих, да. Това синхрона дадоха на Вики, дето хапе Йоана. Да, това дето ти го разказва с Йоана, даже мен ми беше странно, даже обиждащо спрямо Йоана. Той да каже, с теб ще караме бавно.
докато другите ги пляскам. Ето на всички така им говори. Не, всички, клишета, всяка, не това, е, това много върви при жените, защото той му обяснява на всички, че това си е тяхната история. Да, и те като не са го чули, че той го е казал на 10 различни това. Да, ама за... И се чувстват окей, че са различни. Ще е безумно, ако съм Илана, ще е безумно да ми кажа с теб нашето си е да я караме бавно. И аз си викам, хубаво, с другите бързаш с мен бавно. Ама тя ли му казва, че тя така работи при нея? Еми това ти казвам, че тя даже не се усети. Той се опита да ми каже, че всяка една е толкова, толкова различна и че с всяка една е различна връзката. Не, по-скоро е казва, споко бебе, аз имам какво да цилвам сега, няма проблем. Бавничко ще караме, когато дойде това. Втора е магия, което също беше... Странно. Магия е ясна. Надежда трета ли беше? Да, ама беше странно, че беше магия преди Надежда. Да. Тук пускаха на Надежда синхрони. Да, ама тази вечер прекара повече време с Надежда. Беше по-логично да е Надежда. Ама пак маги го целува втора. Е. Те са редува, те са гонят и кояш за тапи с целувка. И тук и между тата, тях двете си мисля, че се почва да се прокарва с риф. Ако те са ни основните герои за финал, тук вече трябва да почне някакъв нещо, двете да имат интеракция, защото те до сега нямат никаква. Аз не съм ги виждал веднъж си говорят. А те трябва да са противници. Виж това, което направи Вики с тея, затвори тея като цилуна втора Алек и той Алек тотално забравя кой е цилува при половин час. Маги направи също с Надежда и я захлупи. Значи Виктор в... Виктор. Алек в този сезон, в този епизод 4 ли целува или повече? В много целува и мене направо вече ме хваща гнус. Бе, човека трябва да пробва стоката, нали жена ще си взима. Като не можеш да ги пробва по друг начин, чака, поне стига, по този начин да ги пробва. На 10 различни жени слюнките в устата ти. Ако си принуден, накрая да си избираш жена добре, и не можеш да тестваш по друг начин. Да си слага презерватив на устата, на какво? Не, не знам, аз като един явен хипохондрик. Презерватив на устата от слюнки. Много ми е гнусно това. Аз миналата година се чувах, ако Евгений фане в херпес, какво ще правя? Абсолютно всичките ще им разнесе херпес. Да. Ама Алек ще им разнесал. Е, Алек също, всичките ергени, то така работи това шоу. Евгений пак не беше такива, не бяха такива... Абе, миналата година го сатраха Евгений за това, ама Алек говори. Пак не беше говори. Така, тук е много езици, много е страшно, много е интимна. Аз мисля, че всяка година се казва, че следващия е по-зле, ама и са еднакви наистина. Не този са. Този го харесват. Този не за момента харесват го харесват. Ама са много интимни всички са жени. Евгений го харесваха. Не. Той като им свирише. Евгений го сладра публиката накрая. А, беше... публиката, Евгений... да. Да, за публиката го. А, ти говори за публиката. За публиката. Е, Алек е най-харесвания, да. Да, с доста. Така, магазина втора роза. Тук за мен точно идеята е да се вкарва раздор между тях двете, защото тогава е включиха Надежда, която аз му показах, че съм недоволен. Аз като съм недоволен, направя някакви неща с нос там, нещо такова. Тея трета роза, нямам обяснение. Никакво обяснение. Е, заради танца, поощрение. Той беше в предната вечер. А, в предната ли беше? Да, там си беше поощрението. Защо тея взе трета роза от нищото на тая... Ма той си я харесва. Според мен е. Ма тя дори не е в сторилайн да взимаш нейната страна. Тя няма страна, защото тя няма тя конфликт. Си е главен, не, тя си е главен образ и си развиват нейната шизофрения там. Тя едната вечер ходи реве, другата ходи танцува и е вулгарна, третата ходи детенце, четвъртата ходи е зряла. Различна е тея 100 образа има. Ама наистина в този епизод е странно. Аз мислих, този че в предния. Аз мислих, че място. С танца. Не знам, може и случая да е направила нещо тея, което да е било махнато от епизода, да. За да се засили повече, да е само силови епизод. Може да си говорили за танца някакви неща. Па, бе, за това няма да получи трета роза. Трета роза е награда, т.е. тея трябва да е свършила нещо, което има шанс да е махнато, само за да се наблегне на другото. Трета роза е награда. Как... Топ 3 да. Рози са награди. Първа е най-голяма, но топ 3 като цяло са награда. А последна роза е почва да вършиш значи, нещо, защото лошо. Това топ 3 са фаворитките по принцип. Маги не е извършвала някакви геройски неща, че да получава винаги първа роза. Да, но маги и те са различни. Да. Маги вече от всичките сезон, от всичките церемонии винаги взима първа, втора или трета. Да се покаже, тея сега, че е защо, фаворитите. Това, което той казва е защо тея аз, сега аз разбирам взима трета. Той какво казва? Въпросът е, че ако не са дали защо тя взима тая роза, която ти казваш, че е наградна, да? Ми е много нелогично. По-скоро сега му е фаворитка, защото ми е много ако нелогично. Ако не са дали тази сцена, което така, е нелогично. Да са имали заложено по сценарии нещо.
сценарий. Добре, не по сценарий. Когато е гледал отгоре от кулата какво се случва на коктейла, за да даде трета роза, така да се подреди, трябва да се е случило нещо, което те са предвидили, че ще бъде в ефир. Не. Те не това е разликата, когато се бъркаш. Това се опитам и така. Докато е там, тя може да е направила нещо, той може той да е дал. Той да си помислил, че ще е в ефир. Чакай да ти го кажа, да. Не, стига с това мислене, какво ще е в ефир. Тя е там, може да е направила нещо, Алек може да е дал третата роза, както каза Тоджаров. И три месеца по-късно, след шоуто, след като минава и правят монтажа, може тогава да са решили да я махнат на тези сцената. Да, точно това. Няма нищо общо. Да, да, това ти казвам, това, че е било предвидено да бъде в ефир. То не е предвидено. Нещото. Ти просто в този случай събираш материалите, награждаваш и те, тя си знае, нали, добра работа свърших. И второ ти очакваш да го пуснеш. После при монтажа виждаш тази серия, всъщност ще спасе много по-добре, ако направим хорър за Силви, всичко дълго и се режат всичките странични неща. И в случая и Надежда, и на магистрата. Да, даже спекулацията от нас идва, че тя е направила нещо. Не, никъде нищо не е подсказал. Никъде не е казал. Трета роза означава, ти си направил. Абсолютно, аз просто по разсъжденията на Тоджаров и че това, че каза, че задължително е награда, и сега се замисли, че нещо направя. Може да си отбележите да я питате. Да. Третото място е задължително. Тя според мен я помни. Да. Що във вечерта, в която си ви отпазна? А тя най-вероятно няма и да знае какво означава трета роза. Да, тя нали и тя ги гледа по този начин, така че... Да, ми това от мен, аз повече не съм писал. Добре, чакай да ви какво съм писал. Надя получава четвърта роза, което означава, че Надя продължава да е в топа на ранкинга, а Мария... Я измъчиха да е на последна. Да, да, на последна. Да, в случай аз я бъда последна, защото истинската последна беше Земи страна, да, Земи страна от Горжа си сил. Да. Очакват нещо да направи. Мария, да, това беше стръчкване да почне да е по-активна, че... Тя може и да си има някаква история така предвидена, както миналата година. Помните ли как започнаха да ги изсипват поред историите им? Да, това така, че... ми бяха. Бол към края да си подсигурят оставането. Да. Карабаджак така мина по-напред. Така... Не само тя, много минаха така. А, тук е много смешно. Ноум дойде за да каже, четири думи си тръгна, човек. Света им се върти около последната ти роза, която ще я получи и се обърна и си тръгна. Как си върви тази неговата хода? Каза ти 5-6 думи, обърна се и си тръгна. Викам, what the fuck? Поне да не го бяха дали как идва, той изглеждаше налепо. Ами този път явно от Википедията, като са смъквали реплики за Ноум, нещо са урязали нещата. Да, това, тя беше... Как няма да го дадат, че идва? Те, ако не го дадат, че идва, няма да е отпаднала тази, дето е отпаднала. Ама, то винаги ли го дадат, защото като е една последна роза? Не. Случвало се е на ум да не дойде и някоя уж да отпадне на церемонта, Ергена да раздаде розите, на ум да не дойде накрая, да каже, че някой си отива и никой да не си отиде. Да, измамат. Отива, да. Но задължително, ако... Като... Ако си ходи, идва. Да. За първ път ми направих впечатление, че толкова тъпо беше направено, защото до сега не ми правих впечатление, че до сега са го правили добре. Но сега даваха го как ходи. Цялата му разходка дойде и каза нещо тотално безмислено. Света им се върти около последната ти роза, която ще я получи, и се обърна и си тръгна. Вижте, това нещо е стигало сигурно половин час, като се замисля. Горките женички, дете седат там и ги духа вятъра. Не е снимано половин час. Наум не ни мъчеше. Той много бързо си прави нещата. Между другото, дори в първи сезон много бързо си правеше всичко. Най-много три дубъла да е стигал. Най-много. Три дубъла за половин час. Добре, това е половин час, ама това е най-много да е стигал. Тук продължи за първи път и показва. Знаеш ли кой е мъчи на физиономията? Чакай, стига вече с ново. Да, мани го ново. Това е просто го в мен. Залежу, не е интересно. По церемонията винаги се протаква просто зверски дълго и самия Ерген седи и гледа звездите 100 часа, за да могат те да хванат на напрегнатите физиономи. Да, ние чакаме 100 часа. Да, бе, това е но ясно. Не е заради на ум. И да, да решат коя ще отпада. Да. Те неща са ясни. Аз в този случай се замислихте, веднага ми отговориха на това. До сега не се бях замислил никога. Когато една отпадне, тя дали си събрала багажа. И си викам, това за жени, ако са разпиляни, те имат 100 000 неща. Ще трябва да се събират багажа 100 не часа. Не знаят, да. Да. И викам, как ли става това с багажа? Защото в нашите, в Survivor, примерно, когато ти идваш на племенен съвет, ти трябва да си събереш чанта. Ако не я събереш, тя си остава на плажа и другите си ползват. Да. Какво си оставил? В Игри на волята също. Когато преди да отидеш на битка за територия, трябва ти е събрано какво си взимаш там за реките, другото си го закарат там в това. И викам, при ергенките дали е така?
дали пък тя ще се върне при тях и те веднага ми показват как се върне. Е, тя се връща да си събира багажа. Да, дават ни няколко часа. Ние, аз Да. Няколко часа, вкарват... които ти можеш да се видиш с другите, което никога не се бях замислил. Това ми стана интерес, че даже и стаите показват, което никога не са го показали доса. Тия стаи много ги крият. Не, показа ги. Не изглеждаш толкова зле. А, от време на време. Леко показаха там Габриела нещо... обсъждаха много малко предните, но за много малко през вратата. А в предните сезони почти не си спомням. Да. Защото стаите са бардаци. Добре, тази година добре вилата. Да, затова не показват стаите. Всичко беше разфърлено. Човек, те остава и да подреждат по цял ден. Да. Да, така беше. Това ни беше интересно и яко, че го показаха това. И там си я изпратиха шушитата и си изпратиха не с ирония. Винаги си ни изпращат, бе. Шушитата. Шушитата, бе. Ние да говорим в трети сезон, бе. Да, бе, хора. Барбара, Валерия, Киара. Аз ви разбирам какво говорите. Беше... Знам, че изпратиха... разбираш, обаче просто дърпаш се към първи сезон. Ние обсъждаме не пък към първи сезон, казвам, че всяка една си тръгва. Всяка една си тръгва по начина, по който си тръгва Силви. Винаги. Да, ама ако всички ги е толкова страх за против не Силви, мисля. Всички тяха съдат зад стъклото като Виктория да. И там и... Горжаса и да правят е така. А като цяло не мисля, че е така. В Игра на волята винаги всеки е спращан по различен начин. Това сега някакво го обсъждаме. Еми, да. Един го изпраща с шутове, на друг не му кажеш. Не би то различни хора си изпращат, но... Да. И, това, е... което иска да кажа Джаров, да го приведа, е, че Силвито има отношение не каквото чакаха всички. Да, айде че да и това, така. Което аз си казвам за Барбара, да. Че Барбара явно се държава добре с нея и завърши с да. Добре. Добре, да. И аз това за пореден път ще го отръка и за промене, че тя не се е държала Барбара никога добре. Тя се държава винаги иронично и с присмешка с Силви и Силви никога не го е такова. И те са толкова лигави там малките, че ще изпратят много ясно Силви, особено като има камери да чуят точно какво ще каже за последно, защото точно тя им е шантава и да, и ги забавлява. Нито я провокираха, нито малките. Се басикаха с нея, нито нищо беше нормално изпращане. Точно да се излагат пред камерите, колкото се. Да, и максимум ефирно време. Ебе, казвам ви, да. Добре, добре. И накрая бяха направили монтаж точно за филм, хор с музика, таковен, с всички заключени пръсти. Въобще тази серия беше като отделен филм от целия ергия. Да, и имаше малко така привкусна страх. Такава странична поредица в същата вселена. Малко Дракула вайб. Като тия Star Wars, дето са не в основните 4 епизод 4, 5, 6, ми ти отстрани там Рок Уан и прочие. Е, такова им беше този епизод. Много филмов. И това е другата седмица. Какво покажа с другата седмица? Шуши груп ще се разпадат. Не съм гледал другата седмица. Да. Да, аз не видях. Че май те ще турмозят. Аз бързах, защото гледах тази сутрин. Мога, ако искате да отворя набързо на телефона да видя. Не, не, някакво да отваряш. Някакво да отваряш. Това, да отваряш. Ама това беше основното. Изгледаш, да. Гледаш, едно шуши група се разпада. Ами то почти не останаха шушите. И ти ден ти викаш, ако маги влиза и внедрено им става като нещо като главатар, тя може си ги разката отвътре. Ма ще видим, да. Ще видим как... Ма те... Те лесно се обръщат една срещу друга. Нека да не са го правили. Да, да, така е, така е. Ма те са много малко, бе. Те кои шушите останаха? Тея, която винаги те са ползвали малко да се забавляват с нея, не като основна тя приятелка. Тя винаги е била малко с един крак отвън. Барбара и Киара, които са някакви приятелки, двете повече от другите. И Екатерина и Валерия, които също двете са приятелки повече от другите. И те са така малко разбити на две ядра и едно... Забавно. Да. Така е шуши. Мене ми е интересен, но не съм интересни шуши груп. Другия груп ми е по-интерес. Фантастичната четворка. И там ще се разбият. Аз там съм почти сигурен, че ще тръгне. Да, да. Е, това разбиване чакам с нетърпение. Шуши Надя груп е ще ясно. Надя и Оана ще си останат двете. Там не мисля, че това могат да го разбият. Не съм Мария видял. Мария може да се отскубне. Мария най-вече ще тръгне и Виктория ще... Виктория ще изгонят. Би било интересно да се опитат да скарат. Да. Ергена ли? Абсурд. Би било много интересно, ако се опитат да скарат Надя и Йоана. Или трудно. Ги да, разделят по-бързо. Трудно, това е едно да скарат миналата година Елена и Пам. Абсурд. Те миналата година се пробваха с Валерия и Елин. И не много време се пробваха, обаче не им се получи. Не е същото, защото те и двете са наравно. Не е същото. Те са наравно, ама не знам. Елена и Пам как по принцип си бяха, имало някакво напрежение между тях, аз съм го усещала миналия сезон. То беше после.
отвън. Да. Не мисля, че ще пробват с Йоана и Надя. Ако искат да ги разбият, просто ще изгонят една от двете. Да. Ама за момента вече просто иска да разбият четворката. А вие какво очаквате, ако разбият една от двете? Ако стане от следващата серия, примерно само Надя, какъв ще се обезличи ли образа? Ще стане ли по второстепенен герой? Не мога да си го представя, тези двете ще играят заедно. Не знам. Не, това ако изгонят Йоана, мисля, че това имаше пред нея. Да, ако изгонят Йоана. Кой ще прави Надя? Надя кажи. Ще прави същото според мен. Просто ще я потегъл и ще плача повече, защото няма да я подкрепя. Дали няма да търси повече Ергена? Да. И да е по-слаба с Ергена. Една от двете би трябвало, ако им махнат опората, да действа повече към Ергена. Ма те и двете стратегически подхождат към Ергена. Коя да клюкари, коя да не клюкари, коя тук израдат повече точки. Не знам дали повече ще тръгне към него. Просто мисля, че ще стане по-емоционално. Именно. И то натурално. Тук не е стратегически, защото тогава ще остане много сама. И ако я кълват от другата страна, то няма изгледи да спре. Зависи, ако Вики и Мария още са там, има гръпа, ама ако това не е вариант да накарат едната от двете да се влюби тежко. Истински. А, не. Там не. Там не го мисля. Така си мисля. Смисъл, те няма двете да го толкова така. Играят по Библията, че тотално са забрали, че могат да се влюбят. Според мен. Не винаги може. В тази среда изкуството да може да се подхузнеш. Това е тегаво шоу. Дори да си топ стратег, дори да осъзнаваш нещата, можеш да се подхузнеш. Това е... Да, затова не бих участвал аз там никога. Колко искаш гасеници, ще ям на плажовете, ще ям джанки на реките и всичко. Айде, приключваме, хора. Приключваме. Страх да не се влюбиш в някоя ергенка ли, Туджаров? Пред камера, да. Пред камера да не се... Кринч ти е. Фоллоу, сабскрайб и лайк и камбанка. И пишете в коментарите.